Теодоси Теодосиев говореше за това как, как да създаваме утре чрез децата в училище, чрез школите, с които ходят, чрез олимпиадите, чрез образованието. Ивайло Вълчев говореше за силата на словото, за това как нещата, които пишем днес, могат да имат голяма сила и голяма стойност. Златка Атанасова, един прекрасен човек, бургазлия, говореше за доброволчеството и колко важно е кръводаряването, първата помощ. Бъдете нужни хора. Здравейте, уважаеми зрители. Много се радвам, че сте с Будилник. Много благодаря, че нагледате. При мен днес има един много интересен гост, Дончо Златев. Здрасти, Дончо, как си? Здравей, Мишо. Много съм добре. Благодаря ти първо за поканата и се радвам, че съм тук и че ще си поговорим така чисто приятелски, смея да кажа. Надявам се. Ти с теб се запознахме, когато щях да имам разговор с предния ми гост. И всъщност и преди това си писахме много интересно, но ти организира TEDx Бургас. Много ти благодаря за което. Докара интересни личности, накара Бургас да се заинтересува по много теми, мотивира много хора. Уникално, браво, браво. Поздравления. Благодаря ти. Те първа ще кажем още интересни хора. Безспорно, първото ни издание, което беше доста чакано и доста, как да кажа, измъчено от гледна точка на всичко, което ни се случваше в края на миналата година, когато то реално трябваше да се осъществи. Така, доста ни държа на ногти и доста притеснения имахме покрай него, но слава Богу, сега успяхме да го направим, да го организираме. Дойдох хора, разпродадахме го на 100% спрямо възможностите, които имаше по регламенти. И по-важното, успяхме да докараме в Бургас наистина страхотни хора, които така трудно ги вкарахме в рамките на 18-те минути на TED Talk-овете. Защото един човек като Теодоси Теодосиев, примерно, той може да говори нали, цял ден. Ама без да преувеличавам, цял ден и ти да го слушаш с интерес. Да, съм сигурен, че всеки е можел да го слуша абсолютно цял ден, който е отишъл там, като е видял листата с лекторите. Лектор ли е правилно да се наричат? Лектори. Аз всъщност чаках Наталия Киселова да свърши лекторството си, за да дойде тук и тя горката, такава, когато дойде тук, пие вода, свършил я гласа от емоции сигурно, да. Защото в крайна сметка 18 минути тя е сигнала на повече, но... Много добре. Нейната лекция, примерно за конституцията и за това какво трябва да се случи. Ние преди половин година, когато трябваше да се осъществи, може би една от най-обсъжданите теми беше реформата в конституцията тогава. И от гледна точка на това, че малко се промениха нещата в тия 6 месеца, с ние си говорихме как да направим така темата, че нали... Да се придържаме към това, което ни беше първоначалният замисъл, но и да обогатим още спрямо днешните събития. И смятам, че тя наистина направи една страхотна лекция, която живот и здраве след няколко месеца, след като официалния YouTube канал на TEDx, защото всичко, което се снима и всички лекции, ние ги пращаме директно в Америка при TEDx. Те ги одобряват и малко отнема повече време, 3-4 месеца, докато ги качат там на официалния канал. Всички ли ще бъдат качени? Ами, ако всичко мине наред и всичко мине одобренията, да, би трябвало всички да бъдат качени. Нямам търпение, аз нямам възможност да го гледам. Посрещах гостя на следващия ден, имах събитие. Но това, че се запознах с теб, аз още преди това, преди всъщност госпожа Киселова да ни запознае. Още преди това гледам TEDx Бургас. Уау, това е невероятно. Аз от години следя техните неща в YouTube. Имаше в София. За първ път извън София идва някъде другаде, то в Бургас. Извънъж гледам човека, организатора. Викам, трябва да ти пиша. Това е личност просто. Трябва да видя кой е човекът за TEDx Бургас. Много ти благодаря, че си тук и много се радвам, че имах възможност да се запозная тогава с теб. И сега разговаряме. Извинявай много. Давай. За един момент ще направя така да се каже нещо като рекламка. Те му казват... Да, благодаря ти. Кръвоносната система на не само на телевизията, ами и на YouTube.
на YouTube подкасти, така да го кажем. Да, аз първо малко, то тия друго наричат house cleaning. Не знам какъв е правилния, бих казал термин на български, но гостувам преди някой епизод Радослав Гизганджиев, представяше новата си книга, Недра. И казахме, че един от гостите ще спечели, който напише интересен коментар. И Радо обикаля градовете постоянно, не е спрял от тогава, въпреки че беше, мисля, че преди повече от месец, не е спрял да обикаля градовете, да си представя книгата в училища, читалища, както в Бургас, в библиотеката, новата библиотека. И чувам страхотен отзвук, така че радват си хората. И той избра кой да спечели книгата. Това е коментарът под клипа на Любомир Богойчев. Той вече получи книгата си, която всъщност... Тук усещам, че има връзка. Тук има много-много интересен момент. Той, Радо всъщност, избра неговия коментар, тъй като той беше написал под видеото, че ще е подари на съпругата си, която много харесва неговото творчество. Подаръка вече е факт. Тя изключително много се зарадва. Просто няколко пъти през деня я чувам и тя е направо на седмото небе. А всъщност той дори не чакаше подаръка, е купил първата част от книгата. А, супер, супер. И сега това е огромна изненада за тях. Тя може би дори също ще подари първата книга, която вече я има. И ще запази втората. Така че това ще е подарък и за трети човек. Страхотно. Ето е на... Когато разказах всичко това на Радо, още нещо да допълня. Всъщност Елена беше човека, която не свърза, защото тя ми каза в Бургас, Шидва, еди си кой, Радослав Гизганджиев, да. Страхотен писател, обожавам го, изчел съм всичко, което пише, задължително трябва да го поканиш. Поканил го, той е изключително отзивчив, някакъв много голям добряк, разбираш, сърцат човек. Отзова се, заради нея случиха нещата и накрая тя по косвен начин спечели без Радо да знае нищо от това, нито че Любена или не, така нататък. Което е, не знам, съдба или както ще го наричи, но стана прекрасно и нямам търпение да видя тя по какъв начин, кога и как ще подари първата книга пък на следващия човек. Супер, така че много хора се зарадват по веригата. Това са много хора неща, предай нататък. Има една така история от TEDx, ама по-късно мога да тя разкажа. И второто, което исках да кажа, в момента сме на 300, или поне когато го записваме, 313 сабскрайбъра. Абонирайте се, разпространявайте това, защото на един от първите 1000 сабскрайбъра и по произволен принцип ще изберем един от тях или ще измислим някакъв начин допълнително. Едва ли ще стане в следващата седмица, в която един от първите 1000 абоната ще спечели две нощувки за двама в Вила Евма. Трябва да потърсите. В описанието ще оставя, предполагам, тук ще сложа някакви снимки. Това е малко семейно хотелче в Черноморец, в град Черноморец. Малко, спокойно, тихо, с страхотна външна градина, ресторантче, така че може да имате две нощувки лятото в малък семейен хотел, където да си прекарате наистина приятно. Така че абонирайте се, прейте се или виж, има един още по-бърз начин, ако 1000 изглеждат далеч, защото все пак от 300 на 1000 на мен изглежда невероятно. Нали, съответно, за жалост не успея да дам тази награда, ако не се случи, но в крайна сметка, как ако се направите по още два акаунта и са сабскрайбните, пак ще стане работата. Да, така че математиката не е толкова трудна, 1000 сабскрайбъра са близо, и един човек ще спечели. Ако това отново е Любомир Богойчев, ще бъде отстранен, не му казвайте. Няма да участва в гласуване. Това не може да се случи просто. Просто ще обвинят в твърде много... Мафия. Там вече ще има мафия. Така че Вила Евма... Вила Евма... Направо намерите страницата във Facebook, пишете им там нещо, защото аз така ли, че не мога да виждам всички, които влизат и се абонират в YouTube. Не знам дали е отметка, каква настройка е, почти никой от абонатите ми, не виждам, че всъщност са ми абонати. Така че не знам дали го знаете това нещо. Или коментар в тяхната страница. Напишете нещо и ще... Само едно Вила Евма напишете, ще играете в томбота, един от 1000 човека, първите 1000 ще спечете. Сами ли 1000 сабскрайбъра, това нещо ще бъде дадено на някой. Добре, благодаря, че ме изтрая.
Ама защо? Това е супер хубаво нещо, да благодарим на, на партньорите ти, на които така самоотвержено са се включили в тази инициатива за 1000 сабскрайбъри. Аз тук ти обещавам, че аз ще помисля какво може да се включим. Има какво да се направи, за да стане още повече, защото съдържанието, което правиш ти, аз и с тебе си говорихме още преди да се срещнем и наживо, ми е попадало и преди това предишни гости твои, които са ми близки приятели, съм гледал. И смятам, че е доста интересно и другото, което е, сега те повечето хора няма да знаят, но тук се намираме в Бургас. И в Бургас да съществува подобно нещо, подобно студио, подобен подкаст си е доста, как ти кажа, събитие си е. И трябва да се подкрепя с каквото може, така че ще направим така, че 1000 да ни се струват много далечно и много голямо нещо. Мисля, че си заслужава и заслужаваш подкрепа, така че да благодарим още веднъж и наистина на твоите партньори, които са първите, които са включили. И абонирайте се, и аз да призова зрителите, абонирайте се, пишете коментар отдолу, камбанката да не забравяйте, много важно, за да влизат всички такива, защото сега другите след мен, нали, не знам колко ще са интересни, но в гостите, но ще има интересни със сигурност. Е, надявам се, работим по въпросто. Това е най-трудното. Ай, най-малко сега гледайте първото голямо видео, след това той ще пусне изрязане, иначе, за да може да ме чуете и на по-накратичко. Нали, ако нямате 2 часа да ни слушате, камбанката сега и така. Сигурен съм, че ще стане, Мишо. Сигурен съм и ако не, сега то хубаво за лятото, значи, що ме в Черноморец, трябва да пратим някой лятото в Черноморец. Лятото задължително, трябва да се случат нещата до следващия месец, за да може хората да се почуват, юли, август, септември също е хубав на морето. Да, приятели, отивате на работа и почвате всички колеги, всички, от телефоните. Целият кол център, нещо, бизнес градите са пълни. Някакъв където има много компютър, аз нещо такова се представям. Абсолютно, сега то вече, нали, там не гоним IP, ама мотивирате приятели, за да отидете на почивка в Черноморец, страхотно място, така че. Благодаря ти, човек, професионалист. Как ги събра всички тия личности? Те с Бургас, моля ти се, кажи ни. Много лесно. Да, сега специално за първия много лесно ги събрах, защото като цяло ти споменал идея за първи път извън София, не е точно така. В доста градове има TEDx в България вече, Бургас нямаше. За първ път Бургас, за първи път Бургас не мога да се случи. Но това, което, как да ти кажа, ми прави впечатление на мен и на екипа, с който ми помага и с който заедно започнахме всичко това е, колкото и така да прозвучи странно, е, че е малко самата идея на TEDx от доста от събитията бяга. И ще кажа защо. По принцип TEDx като платформа и съдържание е едно умалено копие регионално, местно, с местно значение на TED. Основата на TED е да събира наистина големи умове и наистина стойностни хора, които да споделят идеи за развитието на света и на общностите. Ideas World Spreading, нали, самия така слоган на TED. За съжаление, доста хора малко криворазбрано го разбират и си казват, ами аз сега ще направя, нали, местен TED, ще кандидатствам за лиценз, ако ме одобрят, нали, защото много е голяма вероятност, да не те одобрят, нали, това също го има. Всъщност ти първо пишеш на TED, кандидатстваш за лиценз. То не е да им пишеш просто, ти попълваш едни много сериозни документи, примерно, където няма, да речем, един ден. За да опишеш, трябва да си опишеш идеята. То първо трябва да вникнеш много добре в смисъла на TED. Какво те иска да, защото всичко, което се прави е по лиценз. Представи си го, както и да речем господар на ефера казват, ни господар на ефера е по лиценз и ни господар на ефера представлява това, което е лиценза на италианското господар на ефера. То не може да е, нали, нещо, кой знае колко по-различно. Да, разбира се. С TEDx е същото. Ти имаш лиценз, имаш насоки и ти трябва да ги спазваш, какво се случва и така нататък. Когато ги осмислиш какво е, тогава си попълваш там самата заявка и в рамките, да речем, на няколко седмици, 8-10 седмици, да речем, те ти връщат дали ти одобряват или не.
В какво се изразяват стандартите, които те искат да спазват? Като изключим чистите битовизми от типа на времетраяне на самите изказвания, примерно стандарти за зала и такива. Като изключим тези неща, има ли нещо конкретно към лектори? Да кажем, че тези не са толкова основополагащи. Нали? Те са важни, примерно да имаш 18 минути за представяне, да речем, е много важно. Да. Но се вижда, че има и малко такива, които са 20, 21-2. Нали? Тоест, да речем, че не е фатално. Много по-голям смисъл е какви хора канеш ти, какви теми. Основната дума, която трябва да се запомни и която е най-така основополагаща за TED и за TEDx е diversity. Mm-hmm. На английски или на български казано разнообразие. Тоест ти не можеш да имаш TED събитие, което да е 10 спортиста, да, или 10 или 10 предприемача, да, които всички mm-hmm. да говорят само за бизнес, mm-hmm. или само за изкуство, или само за култура. Ти трябва да имаш максимално богата палитра от хора, които да дойдат да говорят и да представят различни неща. Да, ти можеш да имаш една тема, mm-hmm. Както всяко събитие е тематично. Тоест, нашето първото беше Creating Tomorrow, нали? Yeah. Създанието на утрешния ден и какво да направим. Но тя е основната тема, по която вървят всички, тоест основната тема, по която вървят всички представения. Тоест, ние говорихме, да речем, на първото събитие, да речем, Теодосиев говореше за това как да създаваме утре чрез децата в училище, чрез школите, с които ходят, чрез олимпиадите, чрез образованието и чрез така, извънкласните дейности. Той го пречупваше през неговия така, опит с неговата школа. Ивайло Вълчев говореше за силата на словото, за това как нещата, които пишем днес, mm-hmm. Могат да имат голяма сила и голяма стойност утре. Също много интересна, много, на неговата също беше много интересно представяне. Златка Атанасова, един прекрасен човек, бургазлия, говореше за доброволчеството и колко важно е кръводаряването, първата помощ и как ние трябва да се променим като общество, за да го има, защото за много хора, за да има утрешен ден, днес ние трябва да отидем да направим едно елементарно действие, да отидем да дарим кръв, което отнема половин час, да. А може да спаси човешки живот. Сега няма да кажа всички да не ги изброяваме, да нямаме време, но всички теми бяха пречупени през това, през една тази обща тема. И не съм, това е най-важното за теб. Да дадеш богато разнообразие от лектори, които да говорят наистина в тотално противоречащи. Имаше хора, които казват, ма то се говори за здравословен начин на живот, за иллюзионно изкуство, изведнъж за изкуствен интелект, пък после за, нали, за образование. Нали, различните лектори. Да, то това е смисъла на TED и това наистина е... Аз както ти разбирам, което... Creating Tomorrow, но от всички възможни, да, гледни точки, но с една цел. Точно така. И да ти кажа честно, обратната връзка, която получих, включително да речем от доцент Кисова, която беше един от лекторите и беше пред тебе, mm-hmm. Беше, че нека се е получила една естествена симбиоза между толкова различни теми, като си ги слушал една след друга, целият ден някакси ти е минал, наистина си са усетили общото между всичко, което е, нали, страхотна атестация за това, че сме се справили в главната си цел и се радвам, че зрителите вътре в залата са го усетили. Аз да ти кажа като страничен наблюдател, чакайки доцент Киселова отвън, хората, когато почнаха да излизат, аз ги виждам, те бяха развълнувани просто. И всеки излизаше с така едни развълнувани хора, просто излизаха и харесали ти, страхотно беше, говореха се, цитираха такива минайки покрай мен. Аз просто страничен, нали, сигурен съм, че ти си чувал много добри неща, но човек малко така си казва, сигурно просто от любезност, но да, наистина хората бяха, много им беше харесало. Ами и това няколко дни подред, да, го чувах на работа, след това имах работа в свободния, пак чух, да, поздравления. Изобщо... Да ти кажа, да знаеш, ден, вече чувам, нямам търпение кога пак ще има. Виж, има сега на 10 септември второто издание, което сме кръстили въпреки всичко. Значи, много е различно вътре в залата изживяването от това, което после ще гледат хората в онлайн. Много емоции имаш. Много голям заряд и ще ти кажа защо. Защото всичко, което се старая да правя,
във всеки един аспект и за нещата, които по-нататък ще си говорим, аз се старая да влагам нещо лично, личния елемент. Защото смятам, че когато всичко е лично, то е по-хубаво. TEDx Бургас. Наистина първия се случи въпреки всичко. Някакси така ни вървеше, значи, две отлагания заради COVID. Да. Ограниченията. След това сега ще споделя пред тебе нещо, което само хората, които бяха в залата, го знаят. Ние трябваше да имаме, освен Теодоси, другия ни водещ лектор беше Ани Цолова, телевизионната водеща, която сега ще дойде на 10 септември. Да. Няколко дни преди събитието се случи така лична трагедия, която и попречи да присъства. Освен ние имахме един друг много популярен хирург, лекар, гинеколог, Даниел Ставрев, който в Пловдив е доста така уважавано име, млад доктор, който обикаля цял свят, прави лекции, изнася лекции, обучава, страхотен, който също трябваше да дойде. Той също в последния момент се промениха плановете и не можа да дойде поради други такива лични причини. Екологът ни Петко Ковачев, който също трябваше да дойде, имаше проблем с крака. Понеделник, реално седмицата, в която беше тет, в понеделник лекарите му забраниха да пътува, трябваше да ходи на рехабилитации. Така, веднага ние, нали, се опитахме да направим размествания, нали, да вкараме резерви, което беше почти невъзможно заради краткото време, но някъде успяхме, някъде не. Резервата по медицинската част е един страхотен човек, който няма да го кажа кой, защото ще си го пазим и на някои от следващите издания ще дойде и ще говори по една изключително важна тема. Виждаме се в София, бяхме в София заедно на среща в Министерството по една от темите, които се занимавам, и той ми вика, бе, нещо, имам проблем ми с сърцето, сега ми го откриха, ако може да ме отложи, за да не пътувам, нали, притеснено ми е, моля те, разбира. Аз казвам, добре, няма проблем, нали, сега, здравето е най-важно. И просто толкова силно, наистина имахме такива примежди. И за капак на всичко, предния ден в 10 вечерта ми пише един наш общ приятел, Йордан Янев Зайн, който е бил тук при тебе в студиото, който е уникален млад човек. Поздрави на Зайн, да. Страхотен разговор. Който не го е гледал, трябва да отиде непременно да го гледа. В 10 вечерта той ми пише предния ден преди събитието, че се е случила също доста сериозна лична трагедия. Починала баба му, която е човек, който го е отгледал и който най-силно е вярвал в него, в това, с което се занимава, нали, бъдещето му като илюзионист. И само вече направо, викам, Боже, и той ми казва, но моля ти се, аз искам да дойда, това ми е много голяма мечта и искам да дойда, да го посветя на баба ми, защото той имаше, освен лекцията, имаше и номер. И казва, просто искам да ме преместиш малко по-рано, за да мога да отида на опелото, което е следобед. Което беше само... Wow. И си казваш, нали, аз му казах веднага, нали, Данчо, ако не се чувстваш, нали, дай да шугуто. Не, моля ти се, това няма проблем, аз съм професионалист, а и, нали, искам да го посветя. В залата, когато го казах това, защото аз го споделих, той дойде с приятелката си, наистина, то ние си говорихме преди началото с него, толкова силно емоционално беше това нещо. И тая енергия в залата се усети, защото аз едно от основните неща, които помолих публиката, ние ги запознахме. Защото като започна това, което сега ти споделям на тебе, ние го споделихме и на хората в залата, защото за мен беше много важно те да знаят всичко, каквото се случва. TEDx е общност. Най-важното е да е общност и наистина вярваме в това. Ани Цолова беше пратила видео, с което се обърна към всички, нали, да се извини за отсъствието си. И когато им казах как е ситуацията с Йордан и ги помолих да го подкрепим, значи може би най-силните аплодисменти за деня, въпреки че после и с Теодоси, и с Ивайло, и с всички бяха, просто най-силната енергия, най-силната подкрепа дойде по време на изпълнението на Данчо и тя беше абсолютно заслужена. И просто, как да ти кажа, един огромен заряд се получи в залата от всички хора, заради това, че
Абе, наистина беше въпреки всичко тоя TEDx и създаването на тази общност от хора в Бургас. Те наистина са случили доста неща, смисъл, не са били възпрепятствани хората, защото са спукали гума или не са били в настроение. Да, нали, нещо, да. Просто защо... много сериозни неща и да не говорим, нали, аз им разказах също и, че реално TEDx Бургас се случи, докато аз и съпругата ми бяхме с COVID. Нали, ние бяхме един месец болни миналата година и в тая карантина един месец реално направихме цялата идея как да случи кандидатстването и реално и одобрението. После пак се разболяваме от COVID. Нали, малко се... Просто някакси всичко беше. И така се роди, че второто издание ще е под мотото въпреки всичко. И всички теми, които сега сме подготвили, защото той е почти на 100% вече готово, ще се пречупим през това и ще дойдат страшно интересни хора, които ще разкажат историята си и как въпреки всичко тия хора успяват и как въпреки всичко може да се успява в техните сфери. Надявам се всичко да е наред с тях и техните близки, без COVID вълни, без войни, каквото ще да е, нямаме търпение. Боже. 10 септември вече този път. Не виждам дати, които, не виждам събития, които да ме откъснат този път. Дори доцент Киселова беше толкова добра да ми предложи един билет, който и беше останал. Направо, разбираш ли вътре, не знам дали мога да ти опиша какво ми беше, за да и го откажа първо жеста тя да ми го предложи. Нали? Аз какъв не мога повярвам, следващия момент тя макани и аз просто не можех. Тя е страхотен човек. Аз си казах, нали, ние, защото много се грижим за лекторите си. Няма как да не се грижим за лекторите си, да се чувстват добре, защото за мен като организатор е много важно тия хора да са спокойни. И да дойдат да си представят, те когато са спокойни, аз знам, че те ждат 100% от себе си в това, което говорят. Ако те дадат 100% от себе си, публиката ще остане доволна. И ние гледаме да направим един наистина затворен кръг с абсолютно всички, с които говоря. С нашите партньори, с нашите лектори, с нашите зрители. Основната цел е всеки един от тези три компонента, всяка една група от тези трите, да излезе на края на събитието доволно. Всичко това трябва да е на ниво. Аз след това си представям изключително трудна организация. Колко голям е екип сте, които го съставите това нещо? Нека да го запазим в тайна, но имам късмета да сме сериозни хора. Да. Имам късмета да имаме страхотни доброволци, които бяха железни. С част от доброволците се видяхме за първи път в деня. Бяха страхотни, но там има роля човека, който ги организира доброволците, който е изключителен професионалист Мария Салабашева, директорката на Младежкия международен център, който сега се стори в Меня Рудник. Тя е голям почитател също на TED, тя е транслейтър, тя е преводач на лекции на TED, т.е. много често, ако гледате лекции с български субтитри на TED в YouTube, може да видите нейното име като човек, който е транслейтър. И тя беше организирала едни страхотни млади хора, които бяха железни, даже бяха надъхани, понеже сега ще правим TED във Варна. Бяха надъхани тази седмица, която сега предстои. Бяха надъхани да им намерим автобус, да им организирам автобус, да ги закарам да дойдат там доброволци. Просто съвпада с тяхно друго събитие, което правят. За другия път, значи за 10 септември със сигурност, и за другия път пак да наблюдиш и за Варна ще дойдем. Викам, добре, няма проблеми. Значи реално хората го приемат не се като кауза. Те такива доброволно и искат доброволно, и отново, да, и отново. Как да ти кажа, когато едно събитие е хубаво, някак си има глад за събитие. Аз се занимавам много с събития и с всякакви такива неща. Особено пък и в Бургас, и не само в Бургас, има глад за събития. Да. Някак си пуснахме се по една плоскост. Първо, че нямаше доста дълго време нищо. Има готов фактор. Второ, се пуснахме по една голяма плоскост, по която на много хора всичко им е... Как да ти кажа? Да ни кажа даденост, ама наготово. И те не полагат усилия как това нещо да стане хубаво, защото техния резултат, целта, която те имат, е друга. Респективно и събитията, които се случват, почват да стават посредствени. И хората това го усещат. И когато, пак казвам, ние го правим лично.
Правим го така, както аз като зрител бих искал да видя те. С такива хора, които аз бих искал да видя и да си изпълня деня и съзнанието със смисъл за напред, за някой ден напред поне и да излезна мотивиран. Защото няма как ти да предлагаш нещо, което на тебе не ти харесва и да очакваш, че на други ще им харесва. Не, в никакъв просто случай. Няма как да се случи. И в същото време трябва да харесваш реално, да имаш някакъв добър поглед над нещата, ти харесват неща, които ще се харесват и на хората. Ами, реално, по-скоро... Нали, другата гледна точка, ти не защото... Ти не може да харесваш всичко. Нали, аз също не харесвам на 100% всичко, но трябва да имаш богата обща култура, най-малкото. Да си наясно, горе-долу, какво се случва. Бе, да си чувал за Теодос Теодосиев. Не само за... Значи, уважаеми зрители, ако има някой от вас, който не е чувал за Теодос Теодосиев, моля, спрете подкаста в този момент, после дайте за до по-късно, влизате, гледате, има вече доста видеосъдържание за Теодос Теодосиев и пишете в една тетрадка 1000 пъти Теодос Теодосиев, докато научите кой е Теодос Теодосиев. Напълно съм съгласен. Аз от дълго време си мечтая, дори по едно време бях почнал да ги тероризирам на фондацията, пиша имейл след имейл, всяка седмица. Такъв като това момче, което пише на SpaceX, докато не му дадат правата в неговата игра да вкара там. Аз ти казвам. По същия начин сега... просто. Всяка седмица пиша. Представям се, бих имал огромно желание да разговаряте тако. И следващия момент си. И за това ти казвам каква тежест имаше за мен, че ти си ги събрал тези личности. Кое по някакъв начин може да се каже, че името на Тед ти помогна в това отношение? Как се престъпва? С твоето някой... име или с името на Тед? Дори официалната издължителна процедура каква е? За някой да, за някой не. Че името на Тед помогна. Много станах изненадан от това, че доста хора не знаеха какво е Тед. Наистина, аз за мен, аз мислех, че на който звънна, всеки е чувал за това нещо, защото той е наистина огромен. Значи, той има 39 милиона сабскрайбъра в света, нали, което... Нали, пък имат много канали. Имат много канали. Главния има 30... Да не говорим, аз някой път изпадам в подобна дупка. Не, няма нужда да изискваме. Тя наистина се шегуваме за Теодоси, но и за тия по същия начин. Няма нужда да изискваме хората да знаят. Не могат да знаят всичко. Да. Страхотно е, че ние сме тук и да кажем това име и те да могат да влязат. Нали? Разбрането, че са шегуваме, но аз го приемам при мен като малко грешка, че не говоря на все едно, всеки трябва да знае това, което аз знам. Но Тед за мен преди света на подкастинга, където примерно тези хора, които са били лектори на Тед, след това са гостували преди гостуването им в някой подкаст, да кажем от 5-10 години назаде, това беше единственото място, което като вземеш някоя интересна книга на някой голямо световно име, примерно, и той има участие в TED. Почти задължително. Да. Нали? Те са такава или висота. В TEDx, да. Или в TEDx. Абсолютно. Ами, точно така е и останах осъдачен малко. Наталия Киселова, за която говорихме вече, доста я споменаваме, поздрави. Прибира се в София, ми праща една снимка и ми казва, искам да видиш с каква турбичка съм ходила. И казва, защо не съм обърнала внимание. И някаква брандирана турбичка, TEDxBG. Нали, в София имаше едно такова TEDxBG, което вече то малко е сложно, защото няма право на такива съкръщения. Ама да речем, че преди 10 години е имало възможност да... Виж каква турбичка съм имала, до сега не съм обръщала внимание. Сега вече знам, нали, всъщност каква е... Да, какво е. А те преди колко години бяха за първ път в София? Кога дойдоха за първ път в България? Не мога да ти кажа честно. Ясно се сещам. Преди повече от 10 години, може би... В моя свят беше събитие, че... Ами Тед да ти кажа, са в България. Да ти кажа, сега като гледам някакви записи, нали, в София гледам, примерно, водка. Тук мога да казваме марки, нали? Абсолютно, да. В подкасти. Говорим се свободно, това водка, е необходимостта. Водка, абсолютно. И сега си казвам, нали, в момента той има някакви правила, които са забранени. Значи едното алкохол, цигари и всичко, що е за възрастни, нали, хазарт, еротични, всякакви работи, оръжие и така. Които са забранени да са ти спонсори, значи ти, плюс още 5-6 компании, които са генерални спонсори на Тед Световния, нали, то там говорим BMW, Cartier, да не ги зареждам всичките, доста големи имена, които ако те са генерални спонсори на Тед,
ти нямаш право на местно ниво да ги търсиш, да сте спонсори в където и да си по света. Ага. Да, и аз гледам Телек София, генерален. Той един спонсор, то няма генерален. Един спонсор, водка, абсолютно. Сикам, е, това е било много... Били са ларш тогава. Тук сме ги разбили, нали? Просто. Да. Това вероятно е било изключение на местно ниво. Ние също имаме там с една PR агенция, работихме и те като бе, дали сме го на... Има интерес така от една бира, марка бира. Mm. А, викам, не можем да вкараме марка бира. Нали, забранено е, понеже вече... Дори то... те си, нали, имаме право по телевизията, безалкохолни разни няма, такива сайдери. Или те те казват... Не, те не казват нищо, но, но ти гледаш да си ги спазваш тия неща, защото пък не искаш да изпаднеш в проблем, нали? По-хубаво сега да отклоним един спонсор, нали? Колкото и да гледаме, да имаме повече, за да може да направим по-хубаво изживяване за гости, по-добре mm-hmm. да отклониш един, отколко да си рискуваш, нали, всичко, защото ако ти отнемат лиценза, то не е шега работа. Да речем във Варна, вече няма право да има TEDx Варна. Тоест може да има TEDx с различните квартали, както и нашето събитие с TEDx Младост, нали, защото има такъв квартал там. Но няма право да има TEDx Варна, защото защо? Във времето хората са издънили нещо грандиозно, и им отнемат лиценза. Ама това е Варна, това не, те не могат да представляват Варна или България. Ама или... Варна, какво е за TEDx Варна е нищо. Нали? В смисъл, какво ги интересува? Не, трябва да сме обективни. Нали? Това е международен конгломерат огромен, който, нали, един град, те ти казват, ти си се издънил грандиозно там по някакви, има диспюти, спорове и така нататък. Вероятно, отнемете тези... лиценза, да. И ти този лиценз повече никой не може да го вземе. Тоест, той го няма, той е баннат, представи си го в черния списък. Да, да, да. И затова е много важно да си отговорен, нали? Но то това вече зависи от хората. Когато ти имаш лична отговорност за това, което правиш, и пак се връщаме на личното отношение и на това, което ти казваш, че всичко трябва да е лично, ти няма да си позволиш да направиш нещо, което не е окей. Okay. Може да отворим една скоба тук, да. Преди да го подминем според теб. Къде е моралната граница на това, с което би рекламирал? Къде стоят нещата на ето, еротика, порнография, както и да е, алкохол, цигари, лекарства? Ами то първо ти... тръгваме от там, че... Извън ТЕТ. Говорим по принцип. Да, да, примерно аз се разсъждавам по този въпрос за будилник. Ти организираш събития, няма да е... И след ТЕТ ще има и други събития. Пак казвам, много зависи какво организираш. По-скоро значи, е спрямо събитието. Спрямо събитието, значи когато... Не си категоричен и така... Ами да, защото ти когато планираш събитие за възрастни от гледна точка, нямам предвид еротично, а когато планираме, че сега имаме някакви идеи за събития, които се случват, които ти, ми един от основните ти таргети като партньори, да речем са производители на алкохол. Нали? Mm-hmm. Дали ще е бира, дали ще е друг алкохол, как да не го рекламираш. Нали? Определено събитие. Давам ти пример. Ако е нощен живот, няма как да не рекламираш алкохол. Примерно. Да, разбирам. Не само събитие, което ти е свързано с всичко, що е автомото и някакви такива готини концерти и събития, ами ти няма как да нямаш някаква такава част. Да, хубаво е, задължително ти да имаш паралелно с това и кампания, че не трябва да се шофира в нетрезвено състояние или с употреба на наркотици и така нататък. Но ти няма как да нямаш партньор. Автошоу с реклама на алкохоли. Много често на такива събития, представи си го рокерски фестивал. Ти на рокерски фестивал, ако няма сега ще прозвучи тук ще настрайкнат за сексизъм, ама ако няма жени, красиви жени и бира в несвяз, нали, то все едно не е било, нали, рокерски фестивал, нали, хубави мотори, разбира се. Да. Дам ти го като един малък пример. Да. Така че много зависи от събитието. Зависи по-скоро от събитието. И за мен нищо не трябва да е на всяка цена. Нищо, няма реклама, която да трябва да е на всяка цена. Да. Аз имаше няколко бранда, които много исках да ги привлечем за ТЕТ. Защото не защото заради финансовата част, защото вярвах, че тия брандове има смисъл да са на ТЕТ. Тоест има логика тия брандове да са mm-hmm. на ТЕТ. Mm-hmm. И те носят добавена стойност на моите зрители. Тоест, ако тия брандове са там, първо това говори добре, че ние сме успяли да ги привлечем. Второ,
те ще дадат една добавена стойност на събитието. И спрямо на гостите. Гостите, които да. Спрямо гости, които идват. Ще похваля. Не искам да изтъквам, защото ние наистина много хубави партньори имахме. Нали, компаниите, ти предполагам си видял кои компании подкрепиха първият тет. Има много големи имена. Да. И няма да си позволя да кажа едно, пък да спестя другите, но факта, че такива национални големи компании го подкрепиха в Бургас, които, компании, които не подкрепят, дори в София не подкрепят събития на ТЕД, а тук дойдоха и го подкрепиха, е показателен, че съм успял да ги убедя защо те трябва да присъстват тук. И това е най-голямата награда, ти да знаеш много добре, да имаш вътрешно усещане и разбиране за това, коя реклама е полезна. Защото, пак ти казвам, ние можем да направим 200 реклами и 200 партньорски такива, 200 партньора да имаме, но това да не носи никаква добавена стойност на нашите гости и реално, какво от това? Нали, накрая гостите си тръгват недоволни, партньорите си тръгват недоволни, защото не са намерили това, заради което са дошли. Mm-hmm. И то това. И така се обезмисляш, ти улекваш пред партньорите и пред гостите. Имаше ли хора, които искаха да бъдат там, се напъваха? Айде да почнем от там, от рекламодатели, които искаха да бъдат там, но някакси не им беше там мястото и заради това не намериха. Не, имаше ли такива гости, които искаха да бъдат там, в когато смисъл, разбраха гости, лектори, които искаха да участват и да се изказват, ами, но не бяха някакси в рамката на Creating Tomorrow. Сега, хем да ти отговоря, хем да не ти отговоря. За партньорите казах, нямаше такива, да. Защото аз съм, лично съм си водил разговори с всички партньори, с които стигнахме до някакъв агримент, с които нали, не се получиха нещата за този път. Имаме така доста заявени партньорства, дори за следващия на сериозни компании, които до някъде ги разбирам. Виж, има много голяма тежест да правиш нещо за първи път. Нали, когато правиш нещо за първи път, така има някакси недоверие. И всичко става на твоята лична дума. Имам късмет да познавам някакви хора и моята дума по някакъв начин да тежи пред тия да хора. Да си изградил, да си работил за името все пак. Да, но голямата част от тях, от партньорите специално, не се познавахме и всичко става на база на убеждаването. Така че нямахме такива партньори, които да искат да дойдат да рекламират и ние да сме им казали, ама вие не ставате. Напротив, ние бяхме проактивните. Аз имах ясна представа какво искам да има като партньори в различни сфери и така нататък. И аз проактивно ги търсих. Казах, в тази сфера нямаме партньор. Търсим, предлагаме ви го, искате ли да дойдете. Публиката е подходяща за вашия бранд. И да почнем да мислим някакви варианти. Наистина, гледахме да обхваним възможно най-много сфери. Следващия път ще имаме още повече, но пак казвам, отправната точка е да е полезно и не са да е нещо, което има смисъл да се рекламира там. Имахме партньори, които не бяха, т.е. имахме гости, които ни бяха потенциални, които са ни потенциални партньори за нататък. Те дойдоха да видят за какво става въпрос. Mm-hmm, не знаеха какво е. И дойдоха, аз си говорих с тях по време на събитието, казаха, че са много доволни и искат да измислят сега как, защото виждат смисъла, защо съм ги поканил вече и аз съм им го обяснил, но го виждат и нагледно и ще мислят как да го направят, как да се организират те самите, за да дойдат на следващото. Както разбирам за следващия път, че е само по-хубаво от към всички гледни точки, защото е имало хора, които не са успели да бъдат лектори, имало и партньори, които не са успели да се рекламират и със сигурност има много хора като мен, които не са успели да го гледат, но ще иска следващия път да го гледат, така че ти пожелавам само да стане още по-добре. Абсолютно ние, виж, правим го така, че всеки път да става по-добро и по-добро, да, като изживяване. Мен наистина някакси към обяд ми приключи вече много голямото притеснение, защото вече всички етапи, какво трябваше да случи, до обяд вече беше всичко направено, подготвено и вече ми беше спокойно. Нататък се отпуснах и аз до някъде да се насладя на самата
как така, на самото събитие. Mm-hmm. Защото знаеш, когато си организатор, малко е трудно да... Ти трябва да си в други детайли. Ти не трябва да си в детайла, нали, да седна и само, нали, да си скарам пора да пуша и да си пия уискито. Не, ти трябва да, да си да, там, да, за да следиш всичко да се случи професионално и така както ти си го намислил, за да се случи. Относно лекторите ме пита, няма да избягам от този въпрос. Имаше хора, които ни писаха, че искат да дойдат да са лектори. Ще ги разделя на два типа. Имаше хора, които не познавах, и ми беше интересно, нали, с какво се занимават, но първо, ние бяхме, значи, пула за лектори, аз го бях запълнил още преди да почнем да го промотираме. Тоест, аз знаех кои ще са ни лекторите, защото аз ти казах, то беше план, това са едногодишни усилия, mm-hmm, да речем, айде половин годишни, защото ако минем на там, че трябваше да случи през есента в края на миналата година, пула беше пълен още от началото. И реално нямаше свободни места, дори за резерви, някакси бях настроен по друг начин. Но имаше и хора, които откровенно, как да ти кажа, и не само и за Бургас, и за Варна ни пишат, които просто реалната себеоценка е различна, т.е. себеоценката им е различна от реалността, което, нещата, които правят. И в България най-страшното нещо е... Някакси не са пасвали в дадената рамка или по-скоро не, не биха... Не биха, аз не виждам как някой човек, който се заявява като голям специалист, като му отвориш профила или като му изгледаш един-два лайфа, защото задължително нещо, което аз искам от хората, които не познавам, но mm-hmm, са кандидатствали за лектори, е да видим някъде как говорят най-малко. Поне пред публика как говорят, нямам, защото в крайна сметка... Аз нямам нито един човек, който влиза на моите събития, който аз да не съм видял как говори. Да не да излезе пред пълна говори зала в них. Да... Значение... Колко хора бяха? Колко човека е залата? Значи, така по-конкретно? 100 човека. Ние имаме всеки TEDx. Има, да, ограничение, лимитирано, ексклюзивно събитие за 100 човека. Тоест, в началото всички нови събития стартират с 100. Ти не можеш да имаш повече от 100 човека. Сериозно? Което те много хора не го разбраха и ние в залата го обявихме, защото ти представи си, залата е за 300 места. Е долу само. Да, аз чаквам да ми кажеш 400-500 човека. Ами в София, да речем, където един от най-добрите TEDx-ове, колегите там правят по 400 човека в София. Да. Нали, тотално различни условия от нашите. Mm-hmm. Сега даже тук скоро имаше една много голяма тема за билети и така нататък. Те, само в София цените са двойно по-големи. Това му почваме от там. И представи си го, mm-hmm, освен че са двойно по-големи, представи си го на 400 човека, вместо на 100. Mm-hmm. И това пък го прави, да ти кажа честно, още по-сладко, защото става още по-ексклюзивно. Тоест, за да се добереш до TEDx билет, то почва да става вече така... Да, разбрах сериозно, точно елемента на ексклюзивност. Сериозно, много интересно. Предизвикателство. Имаме план, нали, за в бъдеще да го направим, но там пак си има, както ти казах в началото, всичко е на база лиценз. Ти трябва да изпълняваш определени критерии. Без да ги спазваш и без да следваш този път и тези задания, ти не можеш да го направиш. Какво трябва да се случи, за да можеш да поканиш повече хора? Ами, има там определени критерии, които ние ще си ги направим. Нали, да не изпадаме, аз не мисля, да, да, че би било интересно излишно, на хората. Но би могло да се случи. Може, да. Не може да трябва се да случи. Е по-голям града или... Не. Това няма никакво значение, така mm-hmm, че ние сме се насочили на там и ще си ги изпълним. Свързано е с пътуване в чужбина, работа с тет на световно ниво, така че ние ще го направим това нещо, защото вярваме, че това, което правим, пак ти казвам, има много голяма добавена стойност. Със сигурност, 100 човека не са малко. Аз не го уважавам, нека да не звучи малко. Хора, които не са говорили пред 100 човека, само сигурно не могат да знаят какво означава. Ама те са 100 човека, ама аз вече, не, ти казах, си го разглеждам като една наша си общност от хора, които са 100 специални човека. Mm-hmm. Значи ти представи си, имаш хора дошли от Гоце Делчев. Ти можеш да си представиш, от Гоце Делчев си купуваш билет и се качваш на колата си, една двойка, за да дойдат до Бургас на TEDx. Фенове. Да, момичето подарява билет на приятеля си там за рождения ден, да дойдат в Бургас на TEDx. От Гоце Делчев. Значи, когато правиш нещо хубаво и някакъв наистина хубав експириенс, хората ще се грабнат и ще дойдат. Единият лектор дойде от Англия.
Нали, са прибрал от Англия един лектор, вика, специално съм си дошъл и бързаше, нали, след това остана до обяд и вика, пътувам, защото в 5 часа ми е на обратно полета за Лондон, нали, да, от София. Добре, че поне не се запалил колата до Лондон да го караш. Ами, искам не да спомена нещо друго, което ми направи огромно впечатление. И след което вече бях категоричен, че трябва да разговарям с теб, ако при това така е, се е въртяло в облака, като видях, че ти всъщност след самото събитие виждаш и разбираш, че Теодосиев ще се пътува с влака и се чуди кога, как ще се прибира, защото естествено разписанията не са по най-удобния начин. И ти първата ти асоциация е този човек просто заслужава повече и се фащаш и го караш. Разкажи за това нещо, защото не почва и не свършва с TEDx. Явно наистина се иска едно по-високо ниво на човечност и на взаимоотношение и с лекторите, освен с всичко останало. Ма не, аз само виждам тази снимка в колата, вие тримата. Дамата... Аз я пуснах на сутринта, на предната вечер, зато беше толкова емоционално, докато пристигнем, докато такова стана доста късно. Викам на сутринта, къста и викам, е шерна да... да, нали, хората да знаят, наистина пак се връщам на това. Аз искам да изградим общност от хора, които мислят и искат да променят България към по-добро. Искат да променят Бургас към по-добро. Това е мисията и на ТЕД. Това е моята лична мисия в живота ми по принцип. Да не чакаме някой друг да свърши между нас работа. Теодоси дойде предната вечер. Ходихме го вземем специално пак от гарата. Ние бяхме му направили хотели работи да го закараме, да го заведем до стаята, да го заведа. Бе, той се качва в колата от гарата предния ден. И аз се чуя сега, то от гарата до Бургаския свободен университет, там в хотела на БСО бяхме го настанили, то е 5 минути. И аз се чуя, викам сега, да взема да обиколя те. То толкова ти е готино да си говориш с него. Нали? А пък аз не съм го виждал, примерно, доста месеци. От миналата година не съм го виждал. И то всеки път ние сме се виждали няколко пъти и всеки път е било за доста кратко. Нали? Да. Няма как да се с такива ситуации. Викам сега къде да обиколя в Бургас, за да може си поговори малко повече. А пък той е много приказлив, нали? Ти като бъкшиш, дето гледаш да ме. Шекичка само с... И го караме и настанихме го всичко. И аз го питам, имаш ли нужда? Вечеря, нали? Да го... Защото той е, той е изключително скромен човек. Това е много важно да се отбележи за него. Как, ако искаш нещо вечера да ти организираме? Каквото кажеш, на разположение сме. И той каза, не, аз много обичам да ходя. След 12 часа особено, 10 км всяка вечер. Wow. И аз така гледам и казвам, как така? Така, даже в Казанлък обичам 12 часа вече, като няма никой. Излизам и правя 10 км и тогава се прибирам. И аз добре, обясних му къде, какво има наблизо до университета, ако е за вечеря, за това. Ако има нужда да ми се обади, аз живея наблизо там. Му казах, на съвсем близо съм ти, имаш ли нужда от нещо, звъниш ми по което и да е време, няма проблем. На другия ден дойде с човека всичко. И примерно по средата на... Не си спомням дали като му свърши лекцията или малко преди това беше. Тук ако мога да те прекъсна, представяш ли си? Представям си? Аз само се представям. Вървя се вечер след някой бар. И срещаш Теодоси. И срещам Теодоси. След някой бар. Много важно уточнение, нали? Може да се връщам от библиотеката 12 часа вечерта, но да. Представи си, да. И Теодоси. Да, продължи, моля се. Само моя фантазия. Да, и аз като ми го каза, и аз такъв, вау. И, значи, не беше минало още, защото беше в някоя от почивките и той ми казва, моля се да ми, какво да направим, къде да си оставя багажа, защото в 10 часа ми е, той имаше там да се преобличе, ние му бяхме направили гримьор на всичко, къде да може на спокойствие да се подготви човека. Да си оставя багажа, че чак в 10 часа ми е, нали, влака и там към 2:30-3 ще се прибера. И аз така го гледам. Вечерта. Да, вечерта това. Те сега имаше тук един бургаски депутат, веднага го беше грабнал, нали, да му направи вечера, да го заведе, това, това, трето, пето. Бяха му измислили програма, нали? Докато се усетим, аз не знаех, че се прибира и толкова късно, нали? Да. В момента, в който ми каза в колко часа се прибира, и аз такъв... Първо почнах да си мисля, какво ще го правим, нали? Не мога да го оставим така, в смисъл до 10 часа първо, аз не знаех, че са го поканили на вечеря. Викам, не може да го оставим така,
нали, това не е водещия лектор. Нали, освен чисто човешки, да, има и професионализъм пак в цялата работа. Ти не може да оставиш човека, на когото си изключително благодарен, че е дошъл, защото ние имахме няколко пъти разговори с него и с него имаше разни моменти, в които чухме как да напаснем програмата. Нали? И накрая ти виждаш този човек колко много е дал за тебе. Да, емоционално, да, да. Свършва работата и кой откъде е. И като ангажимент, и ти не можеш да си позволиш да бъдеш, как да ти кажа, безразличен към този човек. И отделно, както си написах и в поста, аз наистина много вярвам, че Теодоси Теодосиев, както той ми спомена, аз му викам, за мен си професор, и той вика само, и Бойко Борисов те ми викаш, нали, професор, и аз викам, не съм професор, и аз викам, добре, значи аз си Бойко, ти казвам, че си професор. И такива хора, които са, абе, той няма да се роди сигурно още 100 години в България или 50 години, няма да се роди такъв човек. Просто... Говорим за човек. Аз преди малко почнахме с това, че няма нужда всеки да знае. Значи това е човек, който хваща едни деца в неговата академия, където ги обучава и прави златни медалисти на световно ниво по математика и физика. Ти не само ги прави, той в момента, ние като си говорихме после в колата, ти, почти всичките му ученици в момента са професори, преподаватели, някакви световни учени във всички топ университети в света. Да, ти разбираш ли, за такива ученици говорим вече след толкова години. И само да довърша... Това не става с... Това е дарба, бе. Той ти отвори главата, ти го налива, няма стане по това аз начин. Аз мога да ти разкажа, ние с него си говорихме това в колата, като се прибирахме, ама няма смисъл да го пресъздавам. Някой път днес не ти кам, ще го докарам да разговаря с него. Той трябва цял ден тук да се запазиш за подкаст с него. Но тръгнахме да довършим историята. Разбира се. И си казах, трябва да направим нещо за този човек. Не може така до 10 часа стои. Не, няма как. Сега само с жена ми към нещо. Дай да го. Трябва да измислим нещо и тя ви какво да направим. Викам, качваме го на колата и ще го караме до казанлъка към колко е 2 часа пътя. Тя ме погледна така, вика, добре, нали, само уредихме кой да гледа децата. И му казах на Теодоси, Тео, свършва сега събитието, дай ми половин час, за да отидем. Ние сме с нашата кола е превърната в камион за всеки неща, защото то събитието има съпъсваща техника, какво ли не? Да, представям, само знамената от натет не са стърчали там през прозорците. Да, тях се ги разглобяваме. и му викам, сега отиваме, сменям колите, взимам другата, нали, защото работната няма как. Сменям колите, преобличам се само, защото все пак цял ден то си се побъркал, хвърлям се кот, хвърлям всичко, идваме и да взимаме. И ще закараме. И той така ме погледна и вика, сигурен ли си? Викам, няма какво да го мислим. Караме те, изобщо няма да се разправяме. Ти така направихме. Отидахме, сменихме си, взехме си другата кола. Отидахме, взехме го, той в Хеликона. Къде си? В Хеликона съм. Къде да го намеш? Влизам, беше си на пазара, сега за колко пари не мога да ти кажа, ама 6-7 книги си беше купил. Дете в сладкарница. И то, сериозни книги. Страхотен. И по време на лекциите беше само за една много хубава книга въпрос. Аз още броя дните на Георги Бардаров. Препоръчвам на всеки, който не е чел, да я прочете. Му викам, ти чел ли си? Той вика, не ми е попа. Взех му моя за подарък, викам от нашия екип да прочетеш. Страхотна история, по истинска история. Качихме го в колата и 2 часа. Значи ако тет беше цял ден, аз имах един мини тет още 2 часа с него. Невероятни истории през това защо е станал учител, какво му носи, през геополитика, през история, през... Абе, незаменими 2 часа. Да, честно, да, това е безценно нещо. Значи аз си казвам, как няма го закараме? Такива хора като него, те трябва да са да са пазят като от обществото. Те трябва да са... Значи, каквото и добро да направи за хора като Теодоси Теодосиев, не е достатъчно, закъсняло е и е малко. И вярвам, че ние това трябва да го проповядваме като общество към такива ценни хора за България и за българското общество. И така, закарахме го, пристигнахме някакси 9 и нещо. Тъмън, още не беше залязло слънцето, го закарахме и той няма да забравя никога думите му. То толкова удовлетворяващо първо разговора с него и накрая думите му
искам да ви кажа, че вие не правите добро на мен. Вие правите добро на дъщеря ми, която много искаше утре да седнем, да станем и да учим заедно. Той има малка дъщеря, както той се шегува. На стари години станах млад татко. Mm-hmm. И той каза, тя искаше утре да седнем да учим. И аз много така ми беше, нали, криво, защото той все пак е на 70 години. Нали, как се прибира в 2:30 и сутринта ще ме е така. Mm-hmm. И сега вика се прибирам. Нали, ще имам възможност да си отпочина. Вие правите добро на моята дъщеря. Никога не е за него, винаги е за другите. Направо ти казвам, е това, ако не ти осмисли деня, ако не ти осмисли нещата, които правиш, аз не виждам какво друго. Значи няма, повярвай ми, няма сума, няма успех, mm-hmm. няма каквото и да е материално, което да ти осмисля живота и нещата, които правиш, повече, отколкото такъв тип думи на такъв, особено от такъв човек идващи. Да, и за мен за в момента точно така си го представям. Разговорите с хора като него, като теб, Наталия Киселова, просто такива разговори в момента правят всичко това, с което се занимаваме, будилник, от някакво значение. Защото аз нямам фантазия да кажа, че един ден с това ще се изхранвам или някакъв фактор ще е в каквото иде. Да не изреждам политика или каквото иде, да мога да помогна, примерно, на Радо Дой със следващата си книга и да я популяризирам, защото хората трябва да я прочитат, защото е нещо хубаво. Не за в момента е това за печеля да разговарям и да чувам подобни истории и някои от зрителите, евентуално и слушателите, да чуят това нещо и да се позаинтересуват, да се заредят и да придобият такъв професионализъм. Ти го наричаш професионализъм. Аз бих използвал много други думи, но... Аз пак ти казах. Когато всичко е лично, то няма и място. Нали, професионализъм е някакси, как ти кажа, по-друга величина. Когато всичко е лично, то малко е въпрос на морал, на принципи, на... Зависи как приемаш и работата си. Ако в момента... То зависи как приемаш живота. Да, само ще кажа, ти спомена, аз не знам как си решил да се казва будилник, но е хубаво, че това ти е целта, нали, като разговори и какво носят, именно да събуждат хората. Че има нужда да си говорим повече такива неща. Аз тук гледам последната седмица, всеки говори за кой ще спечели Ергена, нали, то вече е ясно кой спечели Ергена, кой ще спечели другото реалити, пък кое ще почне, пък кое... Някакси неща, които трябва да са... Да, то е нормално да ги гледаме, нали, то е нормално да имат интерес, но не може ежедневието ти да е обладано от това, коя била, дори ние след време ще минем време, няма да ги помним тия хора. Да. Аз сега и в двата теда имаме лектори, сега по седмицата, която предстои в Варна и септември, имаме хора, които са излезнали от реалити формати. Но тия хора, в Варна сега ще бъде Димитър Калайджиев, който беше във фермата, но той идва не защото е бил във фермата. Той идва защото е един прекрасен експерт в инвестицията с имоти, в недвижимите имоти и така нататък. И ще дойде да се разкаже професионалната... Т.е. той дава, предава добавена стойност, съзнанията си, сумеят си. Ние това трябва да гледаме. Нали? В тия предавания... Освен шегите, закачките и драмата, в крайна сметка хората след това предание, ако те няма какво да дадат, значи те са били напразно в тази телевизия. Да, били напразно, абсолютно са ги дали. И е 100 пъти по-интересно да слушаш хора, които на края на разговора са ти дали нещо. Не знам дали аз съм дал нещо на твоите зрители. Надявам се, че по някакъв начин ще съм успял чрез моя опит и това, което правя и ти първа ще правя и съм правил, ще успеем да видят някакъв различен пример. Но това е важното. Да даш, да има някакъв смисъл от това, което го правиш. Ако няма никакъв смисъл, да ни казвам, Теодоси казва, ненужни хора. Нали? Защо да сме ненужни, като всеки един от нас може да бъде нужен с това, което прави? Всеки един от нас. Абсолютно правилното послание. Всъщност, в крайна сметка бихме могли да бъдем. Това, че евентуално не сме, не означава, че не бихме могли да бъдем.
И затова има нужда от събуждане. Това е хуманистичната гледна точка. Будилника трябва да звъни, за да събужда хората за, за едно по-друг тип мислене. Да, всички имаме нужда от пари, да, всички ходим на работа, да, всички се влияем от инфлацията, от цената на горивото. Но в крайна сметка пък мамка му, това ли са основополагащи неща? Да, пирамидата на Масло казва много ясно. Ти ако нямаш битово чисто на базово ниво, потребности, ти не може да тръгнеш нагоре. Да, така е, до някъде така, но пък в крайна сметка ти ако си съзнанието ти, ако е фокусирано само там, ти никога няма да стигнеш горе. Ти да ги имаш битовите неща, ти винаги ще искаш или повече, или ще си представяш всичко, ще ти се свързва само до хляба на масата и това дали имаш нещо в хладилника и каква кола караш. Нали, никога няма да излезеш от този магиосен кръг, който да се опиташ, да се върнеш и да направиш живота си значим. Ние 20-те сме млади родители, нали, също децата играят много важна роля. Почваш да осъзнаеш, че ти почваш да си модел за пример. Mm-hmm. И ти ако на 25 си правил грешки, какви ли не, всеки от нас е правил грешки, дали си изхарчи парите в дискотеката, примерно кам, mm-hmm. дали да не си свърши работа, дали на работа, дали лична някаква, дали да не си научи за изпит, всякакви такива неща. Не си поема отговорност. Да, не поемаш отговорност. Да, да. Ако липсата на поемане на отговорност е една, когато нямаш семейство и деца и когато имаш, много хора правят и така грешка и вече като имат. Но това пак е поправимо. Важно е в един момент да осъзнаеш, че ти почва да ставаш модел за пример, за подражание и преди да е това, какво обществото вижда в те, ти трябва да си най-вярното огледало са децата. Ако дори да не разбират, дори да в началото всеки си вика, те малки сега нищо не разбират. Не, това ако в първия ден не разсъждаваш по този начин или дори ден минус едно преди това, този нов човек, за който ти трябва да си представител на целия свят и всичко добро в него, всичко е добър пример в него, то няма да стане така нито на втората година, нито на петата година, нито на десетата година, казвам, защото съм мислил върху това нещо и го виждам в хората, които евентуално идва в момента, в който децата ще разбират, ама те от първи ден разбират. Зависи вече какви нива на съзнанието, за какви примери говорим. Но от първия ден виждат примера. Примера на тона, примера на отношението. Определено. Днеска имахме... Примера на... Днеска не прави това, но аз правя това. Преди да дойде преди бяхме на такова събитие. Съпругата ми има така най-голямото училище за бремени в България вече. Стана почти във всички големи градове в България. И тя водеше точно лекция за началото, нали, първите месеци на бебето, нали, за развитието на бебето. И тя много добре го обясня, нали, че той и тето още докато е в корена на майка си, а пък и после то се наглася дишането му по дишането на бащата и на... Говорим, нали, от страна на бащите, по дишането на бащата. Еми, ти, що му толкова малко има толкова голямо значение, да. Ако ти по-нататък не си модел за пример и не правиш стойностни неща, които да видят това, тия деца и това бъдещо поколение, което идва след нас. Разбери... Всъщност, да, точка. Не е минус ден едно от раждането, е минус ден едно от зачеването. Да. Всичко, което правим, не трябва да изтърваме поколения. Много поколения вече изтървахме за много неща и си мисля, че трябва да почнем да даваме по-хубав пример. Ние, нашето поколение вече стана доста голямо. Нали? Ние както бяхме децата на 90-те, които така, така и млади, и готини, децата на демокрацията, в един момент ние вече станахме чичковците на демокрацията. Нали? Да. Ние не сме вече деца. Минало достатъчно време. Имаме си достатъчно, вече и ние си имаме деца. И трябва да се вземем по-сериозно, защото не трябва да как да ти кажа, пак да се върна на Теодоси в този гениален човек. Не трябва продукта на нашето общество да е ненужни хора. Той много хубаво го обяснява и звучи страшно. И на първо място имате възможност, станете нужни хора. Никога не е късно. Да, абсолютно. Добре, аз нещо друго разсъждавам вчера и днес. Воля някаква невероятна дискусия във Фейсбук. Ако някой е попаднал, знае за какво става въпрос. Добре, на тая пирамида сме на Масло сега. Кое от там
Можеш ли едновременно да мислиш за насъщане и за оцеляването в момента, в който четеш класическа литература и мислиш за възвишени идеали? Може ли да сложим тежест върху хората, които оцеляват? Имаме, то доста косвено е погледнато на това, което, за което говоря в Фейсбук, но идеята е... Идеята тя е малко далечена. Не бе, ти можеш да го четеш. Преди време, недалечното минало, други времена в България, константата, около която се обединяваме, леви, десни, млади, стари, по някакъв начин имало една малко по-висока човечност. Да кажем в повечето хора. Да кажем в... Не знам. Да кажем, че повечето хора, които са сджавкаха за всички други теми, около това нещо се обединиха. Имало една човечност. Тя е била обединена... Да, значи трудно, с което и да е може трудно да се обедини, но тази човечност е произлизала от мизерията ли на обединявала или на обединявала това, че бе, не са били май така на ръба на оцеляването толкова много хора, защото в момента някакви официални статистики, да цитирам без така да изказвам мнение, нали 60% са под прага на бедността. Това ли кара в днешно време някакви да са... Е, с нощ има запис. Така... Двама на улицата украинци, българин са бият. Единия вика, ни тук ва изхрана. Какво не, е това не, нещо? Те не са бият. Българина са криза за жена си да не го наби украинца. Нали? И му би и мудрия колат. Нали? Това е... Ма защо са влизат значи, тази конфронтация? Толкова... Какво се е случило? Той е трагикомично. Нали? Трагикомично е. Влизам в коментарите на всякъде, където който го е поснал в Фейсбук. Влизам отдолу в коментарите. Някаква война, разбираш, че взимам чувство, че всеки един момент на улицата ще... гражданска война ще почне човек. Спряхме да бъдем хора, бе. Значи, защо? Темата защо? За Украина защо? Е много голяма. Без темата за Украина. Не, защо? Но, аз не, по времето е на COVID преди Украина пак война ще има. Не, пак се бяхме фанали за върховете. Специално за Украина темата е показателна. И вина за това, че ние масово в обществото, масово настроението е антиукраинските граждани, които са тука, е показателно за това, че обществото ни не върви добре. И според теб масата от хората, това е ли ми е мнение? Да, масово. Антинастроени са. Да, защото, ама те тука дошли хората с скъпите джипове. Да, много голяма част от хората, които дойдоха тука украинци, са хора заможни, за възможности, които имат имоти в България. Обаче ти не можеш, и това го казвам най-много, защото много ме питат за това нещо, заради Илия не може заради Илия не може да заклеймиш свети Илия. Има толкова много хора и майки, и в Бургас специално, с деца, които са дошли, които наистина нямат нищо зад гърба си. Толкова млади хора има като нас, които и ги дават и казват, ние тъкмо си купихме жилище, тъкмо си взехме кола, съоженихме и сега сме тук и вече нямаме нищо. И ти заради някой, който си дошъл с скъпия автомобил, ще отидеш, ще му забиеш кирка в автомобила и ще кажеш, вие всичките сте идиоти и олигофрени. Ма нима, какво значи, има с какъв автомобил е дошъл? Аз не да, разбирам. А защото въобще, едва защо ли става ние защо ще им даваме 40 лева на тях, все едно ние ги издържаме всеки месец. Хората не разбраха и затова паля са дори сега, като го говорим, за всичко в България, особено в последните години, и за COVID-кризата, и за кризата с войната в момента, виновни са политиците, Мишо. Защото няма лидери, които да излезнат и да кажат, това се случва, това се случва, това ще направим, такива ще са последствията, такъв ефект, нали, очакваме и защо го правим. Значи, хората не разбраха масово, че тия 40 лева не ги дават на ръка на украинците. Всеки си мисли, че на ръка им ги дават 40 лева на ден. А никой не дава на ръка нищо на украинците. Тия пари изобщо не отиват в украинците. Те отиват в хотелиерите. Но масовото убеждение на българските деца дават 40 лева за детски, на тези дават 40 лева на ден. Ще ти кажа само нещо. Значи дъщеря ме на 5,5. Тя, докато сега ние се роди второто дете и не ставахме четирима човека, ние не сме получавали нито един ден детски.
нашето дете да не би да е по-малко дете от всички останали деца и от тия, които примерно родители са на сивия сектор и така нататък. Не, обаче ние като които общество... Които са получавали, да, всъщност. Които са получавали. Mm-hmm. Обаче ние като общество никога няма да се дигнем да кажем, че всички деца трябва да получават детски, защото са деца и са еднакво важни за България, без значение от кой етнос са, без значение техните родители какви са и що са. Ако те не искат да ги получават, защото са много финансово добри, да имаш право, примерно, да кажеш, аз не искам моето дете да получава детски. Ма, mm-hmm. Или си кажеш, аз ще му направя фонд с тия пари, ще му ги дам след, нали, като стане голямо. Mm-hmm. Значи ние като общество няма да се хванем, Мишо, за така една добра кауза, ами ще се хванем за това да кажем, а този е мръсник и то ма краде. При положение, че забравихме да бъдем хора и наистина да се осъзнаем къде се намираме, че тия хора, те са дошли в България, да не би те да са искали да дойдат в България да живеят. Нито един украинец, допреди беженец, това нямаш толкова много, със сигурност. Не искал да идва да живее в България. Да, дори да. Тия, които имат имоти. Дори тия, които имат имоти, те не са искали да идват да живеят в България. И натрапването на това, че ама ние сега не трябва да подкрепяме украинците, защото ни подкрепихме на времето и да не ги изреждаме. Еди кой си народ, еди кой си народ, еди кой си народ. Ще кажа следното. Когато защо е нормално като народопсихология по принцип за българите да подкрепяме украинския народ в момента? Повече, отколкото защо българите като общество не са подкрепили, да речем, толкова силно афганистанците. Давам ти го като пример. Mm-hmm. Ти, ако ти се случи някаква такава ситуация, представи си го в умален мащаб. Ако го правят, ако нещо лошо се случи с човека, който живее срещу тебе, срещу твой апартамент, и ако също нещо се случи в друг квартал с друг човек, едно и също, ти към кой ще имаш по-голяма така емоционална обвързаност на съжаление? Към то, който познаваш и който чувстваш близък и чувстваш като роднина и споделяте всеки ден едно стълбище, плащате една такса и без да ти е роднина, ти го чувстваш близък, или към някой, който не познаваш, който живее в съвсем друга среда и говорим на чисто психологично, как ти кажа, вътрешно възприятие като хора. И не мога да си представя аз, че има хора, които казват, ма вие сега що ги съжалявате? Ма защо взимате отношение? Аз в годините никога не съм спирал да говоря за неща, които са свързани с събития от последните години, които са ярък пример за антихуманизъм и античовещина. Ярък пример за това как наистина човешкото може да се изгуби и да говорим за престъпления срещу човечеството. В тая книга, която по-рано ти споменах и с Теодоси обсъждахме, аз още броя дните, става въпрос за войната между Сърби и бошняци. И става въпрос за любовта между двама души, един мъж и една жена, които един е сърбин, тя е босненка. И са убити на моста в Арбаня, който така на входа на Сараево, са застреляни от снайперисти по време на войната и телата им стоят 7 дена там, никой не смее да ги вземе, хванати, прегърнати. Те са известни историята като босненските Ромео и Жулиета. Сараевските Ромео и Жулиета. Хълма на Сараево е покрит с бели надгробни камъни на избитите. Само в Сараево са избити 11 000 човека. На база на етнически принцип. И войната в Босна е пример за разделение на етнически принцип, което да се надяваме, че повече никога няма да не се случи. Защото тук на Балканите една много хубава мисъл, която съм си откраднал във времето от Ивайло Вълчев, е писал за един от техните спектакли, че на Балканите не обичаме да сбъдваме мечтите си. На Балканите обичаме да ги давим в кръв. Е много показателно. И в момента виждам някакво съедно същото. Разбираш ли? Мамка му Шиндлер, една уникална история за един човек, който спасява толкова много евреи. На пръстена, който му подаряват, нали, и на гроба му сега го пише, всеки, който спаси дори един човешки живот, е спасил цялото човечество. И често казвам, и сега на страха, не мога да си представя, че има хора, които казват, ай, няма да ги... Аз нямам какво да ям днес.
Това има ли значение ти да си кажеш, аз няма да помогна на никой и на нито един човек, защото аз тук си имам моите проблеми, вие не ми обръщате внимание. Да, излез, защо ти чакаш гражданската, да си изразиш гражданската позиция, че живееш зле, не в нормално време, в което да отидеш и да протестираш пред общината, пред областна управа, пред президентството, пред парламента, пред министерския съвет. В момента, когато, в който смяташ, че помагат на още някого... Да, защото кажеш, за това, що му помогнахте, пък на мен не ми помогнахте. Да, някакси, това е кофти, казвам, това е доста кофти начин на разсъждение. Аз точно заради това имам огромната надежда, че това поне по някакъв начин ще научи на съпричастност хората до сега, които нямаха е толкова много към, както ти каза, хората от съседния квартал. Надявам се, че поне когато се научим към съпричастност... Не от съседния квартал. Ти нямаш към то, който живееш, който споделяш еднакви неща, защото за мен украинския народ до някъде... Когато получим и придобием една съпричастност, се събуди към нас, към съседа, както ти даде за пример, надявам се, че утре ще имаме тази съпричастност към човека от съседния квартал, защото той район не се е спрял да се унищожава последните 30 години. Бе, факт е, и в следващия момент се надявам с това ниво на морал да го запазим, да го изградим, да го запазим и следващия момент да го приложим и към други хора. Защото аз гледам, знаеш какви големи личности в друг подкаст и човек казва, критикуват на защо, пита със сява в въпросителна... Питат хората, защо едните трябва да се вика в лагери, а пък другите трябва да са в all inclusive. И аз им казвам, така е. И ти от смисъл очакваш от този човек, който ти казва, така е. Единият не е човек, колкото другия, единият не заслужава като другия. И какво това? И, ма така е, агресивно такова. И нагло. И си викам, това ли научи на човечност? Не, разбира се, че аз пак ти казвам. Факта е, че тези хора не са тук на почивка, както, нали, гледали пред пресконференция, ние споменахме на тук на четворното, като се бяхме събрали пред BTI. Сега той искаше... искаше да е доста журналистката, министъра, и сега и, нали, тя му вика, какво ще кажеш, че руските туристи? Той вика, ние си имаме украински. Изцепка. Кофти е, не. Искаше да направи шега човека, не стана точно като шега, но както и да е. Факта е, че тези хора не са туристи. Това иска да кажа. Те не са туристи. Те не бяха тук преди това. Явно е, че войната ги е докарала тук. Те не са за кеф тук, тези хора. Те са си оставили домовете, те не са ги оставили. Те са им разрушени. Но пак казвам, разбираш ли? Виж, има... Разбираш по-добре от мен. Разбирам те. Но наистина... какво ти кажа, има нещо повече в тази ситуация, защото ние живяваме за пръв път. Веднага ти обяснявам. И в момента, в който днеска на Богориде, на пресечката там на Fish Express, ще да мазгази една украинска Toyota, огромен джип, колкото е тази стая с абсолютно черни всички стъкла, и ще да мазгази на пешеходната, и се чудя, те в Украина нямат ли си пешеходна. И настройват се хората. Да, сега ще обясня веднага. Аз искам, не го пожелавам на никого, но както в Полша имаше една известна снимка на една малка количка, цялата надупчена, и успели да избягат такива, и... Аз пак ти казвам... Това е тяхната реалност. Аз много пътувам. Много обичам да... С съпругата ми много обичаме да пътуваме. Дори тук като релакс, така си го представя, като някакво време тайм оф, такъв от ежедневието, качваме се в колата и пътуваме. И с областта. Mm-hmm. Преди близо месец пътуваме до Малко Търно. Идеме до Малко Търно да се разходим. Пред нас два камиона, пълни с бежанци, идващи отдолу. Mm-hmm. Само мъже, само млади мъже. Да. Как да ти кажа? Опитваме се да намерим логика, защо хората са по-скептично настроени към хора от друга религия, които бягат и казват, ние бягаме от войната, ама никой не взима жена си и дете си. И като ги сложиш, някакси чисто морално почваш да задаваш един въпрос. Има нещо.
И затова някакси си по-готов да помогнеш на майката за детето, която бяга от войната. По друг начин се гледа на майка с едно-две деца, които нямат детски колички, им са търсят тези хора лекарства. То се вижда реално кой бяга от война и кой е беженец. И това, каквото и да си говорим, както и да звучи, аз знам, че то не звучи, то не е лицеприятно. Само че проблема къв е. Да, това е труден разговор, сега защото кажа, пък следващия момент аз ако ти върна дама, единия тук е с най-новия Lexus, а пък другия е с раницата и минава границата затова през... Затова ти казвам, че заради Илия баирите... не можеш да прокълнеш и свети Илия. То важи за всички. Да, да. И пак ти казвам, защо се случват тези неща? Защото няма държава. Защото държавата е тромава, неразбираема и кофти. Защото няма служби, защото министъра на вътрешните работи го няма, от месеци не се е появявал по телевизията. Да каже нещо различно от традиционната пропаганда, която всеки министър е правил. А има големи симпатии към господин Рашков. Нали за него става въпрос? Да, в момента човек, след като... Човек... След този арест, където... Накрая са на Борисов, където се налага накрая да платим какво беше там, 300 беше, лева за разходи по дел, там, по ареста. И... Как да ти кажа, един човек, който има 19... Падна ми аз, малко така авторитета. Малко. Щях да съм в едно предание, като бяхме двамата с него гости. Един след друг. Mm-hmm. И го отложих. Защото аз смятам, че ние не трябва да сме лицемери. В сегашното правителство има хора, които им симпатии към тях. Виждам, че правят нещо, стараят се. Но към него аз не мога да разбера. Нали, ние като общество как може да се радваме на един човек, който излиза и казва, тия ще ги арестуваме, тия ще ги фърлим затвора. Ако, защото отдея си говорихме за събуждането на хората и ще кажа нещо, което никъде не съм го чул някой да го каже. Да. Ако зрителите не виждат прилика, ма огромна прилика между ранният Цветан Цветанов и Бойко Рашков, значи ние се заслужаваме каквото ни се случва. Като почнеш от прилика на начина на изразяване, действията и стигнеш до броя на апартаментите и недвижимото имущество. Добре, ако ситуацията чакаме, е такава, чакаме, този човек... как точно трябва да се подходи според теб? Ако ситуацията е такава, че отиваш и имаш наличната информация, че бе голям батак. И първо действаш, тогава говориш или не говориш, без да можеш да има резултати от твоите обявени намерения. Така, сега веднага ти обяснявам, и то е много показателно за цялата ни държава, за всяка една сфера. Двамата предполагам изключваме варианта, в който няма проблеми и ти просто си измислят, че има проблеми. Сега ще кажа, точно в тази сфера. Да, извинявай. Стана така, че цялата ни държава е една бутикова витрина. Всичко, ама ти казвам, което хванеш, всичко е една бутикова витрина. Mm-hmm. Значи, всички си мислим, че едно нещо се случва или че е добре, или че нещо, а то реално отзаде, зад витрината, няма нищо, разбираш, всичко е един пиар, в който ние си обясняваме как е, това е много хубаво, тук най-добрия град, най-доброто министерство, най-добрите министри, във всяка една сфера, най-добрия бизнес. И в един момент балона се пука и отзаде няма нищо. Ти разбираш ли? Значи ние спадаме в ситуация, в която на мен двама поредни министри ми обясняват как няма нужда от детски линейки. Бе. Да, много са моля ми на тази тема, защото ти всъщност правиш една огромна битка години вече наред. Колко години? Три години. Три години водиш битка за детски линейки. Ако хората не знаят, фактически, де-факто няма нито една в България. Не, вече има. А може би има една, която е преправена ли? Какво беше идеята? Не, вече има, мисля, че станаха три вече. Ама детски линейки, преправени една има, автомобили. Една има изцяло както... Еми те реалното няма как да са и в България, в смисъл в друг вариант. Те винаги са преправени бусове, включително те стандартните линейки са такива. Нали, те са преправени бусове да станат линейки. Не е купена линейка да. Е да използва. Ами то няма как, нали, тези фащат производителите, ама те са страхотни, тук сме на световно ниво отново, пак България. Чай сега, в Германия нямат ли линейки? Имат. И ти казвам, че в България линейките, детските примерно, които ги правят, тя е една конкретна фирма,
Трансфарма, страхотни хора са. И не го казвам да им направя реклама. И дори сега като бяхме в министерството, аз фанах техния директор да дойде да обясни, защото аз не искам да ги дадат те да ги правят. Нека да си пуснат търг, да отидат да ги направят, който я направи като хората. Но този човек и неговия екип, първо, че сте са направили почти всички линейки в България. Говорите за стандарт. Те имат такъв опит, че те са направили първата детска линейка, от която реално тръгва всичко в София, в Запирогов. Тя е по-добра от световните, които се правят. И те могат да направят на световно ниво най-доброто. И тръгна да ти разказвам това. Ние тръгнахме да казваме, да спорим с министри, да ни обясняват как няма нужда от това нещо. Като които са от съвсем различни, преди ти кажеш три министри, включваш ли временни? Не, временни с... Без временните. Стоичо Кацаров не водихме комуникация, защото от него не зависи. Що всичко е въпрос на бюджет. Когато няма пари, той какво може да направи? Значи ние сме защото... водили... Там не се е гласувал... Да, то нямаше парламент. Значи аз съм водил комуникация с Кирил Ананиев, с Костадин Ангелов и сега с Асена Сербезо. За това да се закупят, детски линейки. Колко са необходими? Имаме значи, три, звучат много. Те много са необходими. Нали? Да. Те, ако трябва да сме честни, те колкото и да закупят, няма са достатъчни. Не, да подмирали ли сега? Имаше една в София. Когато аз стартирах кампанията, тая национална кауза детски линейки сега, идеята беше да закупим още 27, които да покрият всички области. Във всяка област да има по една линейка към спешен център в областта. Към спешен център, защото ако е към болница, тя не може да покрие нито едно друго дете, нито един друг случай, който не е в болницата. Сега имаме някакво пример, ще ти разкажа. След като през 2-4 години назад, 2018-2019, като пуснахме 2019, като пуснах това писмо тогава до премиера, аз дадах пример как даваме пари за тотални глупости, като например да спасим УНСС от фалит. Извинявам се, ама университета, който учи българите и българските студенти на това как да са добри икономисти, се е докарал до там да е пред фалит. Аз разбирам, когато водиш преподавател ти е професор Румен Гечев, който е министър на икономиката от правителството на Жан Виденов и човек активно участва в банкрута на държавата. Нали, това ти е водещия професор там, един от водещите. Нали, то няма как да не се докара университет до фалит. Но значи ние, що може за един ден да намерим 7 милиона да спасим университет от фалит, значи ние може да намерим и ни тогава бяха 4 милиона, сега ще са малко повече вече заради инфлацията, но ние може да намерим и ни 4 милиона да купим една детска линейка. Една. Всъщност аз исках това да питам. За каква сума говорим? За да тогава се закупят още 27. 4 милиона. 4 милиона, 4 милиона. Малко над 4 милиона. За държавния милиона. Бюджет 4 милиона са... Как да ти го обясня? Тогава дадаха 7 милиона на УНСС и 20 милиона дадаха на вероисповеданията на Българската православна църква, на Главното мещинство и на малко някои други по-малки, задето не са си плащали осигуровките. Ти почна за УНСС, продължи с образованието, да. След малко ще кажеш да не даваме и на украинците. Не, казвам ти, не, дадаха на Българската православна църква и на мещинството 20 милиона. Знаеш защо? Защото те за една година не са си плащали 1 лев държавни осигуровки. Тоест, го упрощават един вид това нещо. Те им го упрощават. Те им дават 20 милиона, да за да могат да се покрият задълженията към държавата. И аз казах, що можем да намираме такива... И това не е за образованието. И за УНСС, то не е пари за образованието. То са пари да оправим батака на едни лоши менеджери. Защото това, че ние спасихме УНСС от фалит, до какво доведи? Имаше разследвания как се е допуснало фалита, нали, състоянието на фалит. Имаше някаква отговорност към ректора ли? Имаше някаква отговорност към който и да е било. Същия ректор, който 2013-та говореше на родобудните студенти и на родобудните кам в кавички, не само за организацията, за всички млади хора, които 2013-та излезнахме да протестираме заради това, че искаме бъдеще в България. Той им казваше в УНСС, като не ви харесва, си хващате пътя и напускате България. Терминал 2 ли беше казал? Това човек ли? Същия човек е ректор. На него да му се потърси някаква отговорност. Не, затова ти казвам, Аз не помня имена и факти, но... Да, затова ти казвам, че е скандално, че даваме пари за неща и за хора, които са доказано... Как ти казвам? Доказано провалени. Тоест ние даваме едни пари на вятъра и обясняваме, че няма
4 милиона за детски линейки. Не, моля се. Минахме през Довъл, където не трябва да гледаме в чуждата паничка, но 4 милиона за нашия бюджет, действително, каквото и да кажеш, са нищо. Не, те са показателни примери, Мишо, ще кажа защо. Защото тогава парите се раздаваха така. Сядаме, както сядаме аз и ти, тогава имаш такъв тертип в края на годината, сядаме тук министрите, министерството и така. Аз давам на то толкова, на то, защото аз съм решил, че ги дам. И се целува. Затова ти ги давам като пример ти. Не, когато има бюджет, нали, той трябва да се спазва, нали, и да се прави. Когато обаче ти вземеш функциите и почнеш сам да разпределяш по твое усмотрение, значи ей тогава вече се търси някаква сметка, защото и двете суми, които ти изредих, тези 27 милиона, само в този период, които бяха дадени, са така дадени. Да. Аз казвам, аз дадах, да, аз помогнах. Да. А нещото в бюджета е заложено, че помогнем на... Ма то не беше по такива зали, то беше по медиите направо официално. Аз разпореждам... Аз за това ти казвам. Да, добре, а може ли да обясниш точно как... Предполагам, че след 3 години ги знаеш в детайл нещата, къде е разликата между детска линейка, откъде е, идва необходимостта, фактическата необходимост, крайната, между... на момент предполагам живот и смърт, разликата между обикновената линейка и детската линейка за едно дете. Сега първо ще ми позволиш една кратка рекламка. Твоите да, зрители се, могат да влезнат във Facebook страницата Детски линейки сега, която е страницата. Там има много подробна информация, за да не губим време да ти обяснявам чисто... Ще намерите контакти отдолу под... да, в инфото. Има всичко, качваме постоянна информация. Какво точно съставлява една детска линейка? Ще дам няколко примера. Детската линейка, първо... Аз гледах едно твое интервю и за да не остават хората с впечатление или да няма нужда да знаят, да не си мислят, че има просто е нарисувана цветно или нещо подобно. Но той това е важно. Нали? Което е много важно, да. То беше омалважено това в това интервю, което сега говори. Сега новите, но... които направиха вследствие на нашата кампания, тръгна много дарителски организации, също се включиха Капачки за бъдеще, която е една от най-големите дарителски. На база на нашата кампания се направи да се промени цялостно стратегията, да събера капачка за детските линейки и сега даде една за Пловдив. Томас когато... Гаро беше тук преподавател наш, тук бургаски младо момче и разказваше как инициира неговите ученици. И всъщност той, нали, въпреки че аз имам моите негативи към тази кампания, но той ги обясни по най-добрия начин. Перфектно разбира какви са обстоятелства в нови моменти, където хора, които преди са му са подигравали, момчета, капачки се събирате и виждат каква голяма реклама носи на някои хора. И си казват, о, дайте аз да се включа, защото изглежда много добре тук. Да, тя там е много по медиите. Дълга и широка. Дълга и широка, е но темата. Този човек, крайният резултат от неговия труд е факт. И поздравления пак за Томас. Аз ще дам пример. Дори преди капачки за бъдеще, това нещо, защото тяхното е вследствие на много други каузи и на много други хора. Говорих дори бургаската неонатология преди тях бяха направили и сега купиха линейката за УМБАО Бургас, която е, да речем, тя е внос от Германия. Не изглежда така, както е нашата визия, че трябва да изглежда една детска линейка, но има, да речем, апаратурата, която е необходима, но тя е само за пациенти на УМБАО. Дори директора на УМБАО в едно интервю, което е в една такъв репортаж, който правихме за детски линейки, след мен той беше обяснил, че те не могат да... няма как да отиде да обслужва пациенти от други болници, защото тя са военна УМБАО. Тоест, ако някой иска да си я плати, нали, може. И реално проблема с детските линейки, освен апаратура, те имат всякаква апаратура, която е необходима от недоносени бебета до малко по-големи деца да обслужват. Които това нещо не съществува в нормална линейка. Значи в нормална линейка си го представи така. Не ти е нормално, твоята, имам предвид ти, другите линейки, с които разполагаме да. В България. Представи си го така. Mm-hmm. Ти в твоята кола може да качиш един бидон зели. Нали така? Може да го качиш. Да. Обаче, нали сега ако в твоята кола са разлеи или едно прасе, може да го качиш отзад в багажника. Ама, нали, друго си, ако имаш специализирано нещо, което специализиран автомобил, в който да пренасяш такива неща. Същото и с тези линейки. Мотива на Костадин Ангелов, професора, така известния, който няма да му отделя много време, защото не заслужава във всеки един аспект, и между Кирил Ананев, техните мотиви бяха, ама защо са ни детски линейки? Ма ние имаме ковьози, там връзват са нещо, това на вас се прикрепят, пак става. Ма то всичко става, аз ти казах, и ти може да сложиш едно
диво прасе отзади в багажника, ама кой ще прилича отзади багажника след това? И това са наистина разбиране за философския въпрос, че не може да оставяме здравето на децата и като цяло отношението ни към детското здравеопазване да е на такъв, на такъв етап и на такова мислене, че абе там има нещо, де ще свърши работа. Това е генерал. Да не говорим липсата на то няма достатъчно линейки за стандартните случаи. За стандартно какво се случва? Представи си една област Бургас, тя става 2 милиона човека лятото. Те не могат да покрият, а линейките са само в Бургас, има мисля, че още една или две надолу почвано. То няма достатъчно линейки. Ти разбираш. И за съжаление, значи малко преди да почне кампанията на Капачки за бъдеще, аз бях в шоуто на Слави, там реално говорихме за това и то оттам тръгна след това и Капачки за бъдеще да правят това нещо. Там разказах един пример, дни преди да участвам пред Слави, едно детенце в Бургас почина от липса на транспорт, между две болници са го транспортирали, трябваше да го транспортират до София. Във времето, което е загубено да се обяснява къде, какво, ма колко пари дължите, защото частно плащаш. Да, да, да. Нали? Детенцето, докато стигне недоносен до Пловдив, почина, което е ужасна трагедия. Всеки един живот, всеки един спешен случай на деца, трябва да се крия сериозно внимание. Аз така тръгнах кампанията, защото на мен ми се случи. Аз водих детето ми посред нощ, счуихме то повръща, не знаеш какво му е, счуиш къде да отидеш първото, което е. Да. Кой да му обърне внимание. Така повдигнахме, аз след детските линейки повдигнах темата за Бургас, нямаше един детски спешен център. Тая идея, тук ръководството на общината я поде, одобриха, я харесаха и я надградиха много повече даже отколкото един детски спешен център и прерасна в детска болница, която вчера даваха зелена страна общинска съветница да стартира проекта и така нататък. Това е една идея в развитие за Бургас, така че дано нещата се реализират. Той е много сериозен, много сериозен каус, защото то не е само да направим болницата, да намерим специалисти, но да, е отношение. Много работа има да свърши, защото всичко да не е тръгна, като... Всичко тръгна от една много ярост на моя позиция след детските линейки, че нямаме един детски спешен център. И ти обикаляш цяла нощ, се чуеш къде да отидеш с детето си, когато той е болно, се чуеш къде да отидеш. И съм изключително удовлетворен, че на база на този натиск и публичен и подкрепата, разбира се, която аз получих много голяма подкрепа и за детските линейки, и за единия спешен център, някакви хора, които отговарят, взеха някакви мерки. И го надградиха по много по-добро и много по-голямо нещо стана като идея, особено за Бургас и за региона, защото сега новите проекти, които дойдоха за Бургас, специалистите, които дойдоха, които обясниха какво ще е, то е на светлини години дори от един детски спешен център, което е минимума. Защото ти нямаш липсата на такъв център, не е само в Бургас. Тя е навсякъде. Да, да. Тя е навсякъде във всички големи градове. И е много страшно това нещо. Защото представи си всички млади родители, които и всякакви родители с малки деца, които се сблъскват с нещо такова. Ти си в безкрайен шок. Някакво от се случи, което се случва на детето, да ти го преживиш. И няма детска линейка, няма детски педиатри, които да са денонощно. Ко правиш? Но то не е само за децата, въпреки че на тях трябва да е на първо място. Виж, защото ти точно мисля, че тогава в студио Хикс ли беше? Да, в студио Ха. Студио Ха, ти точно там по този начин го разглеждаш, което ме възхити, че това е... Ние просто не можем да го позволим в страна, е в която е с демографска... Сигурност. Демографски срив просто. И национална сигурност също така. Ти точно този най-ценен ресурс, понеко дори толкова може да се изрежеш по този начин, точно пък за децата да не гледаш на първо място, които са ни... Бе, явно са кът. България намаля. Да, да. И представи си на този фон министъра с най-голяма цена, му смека, няма да ти. Ти представяш си и културния мишок преди две седмици, като бях в министерството с екипа на Министерството на здравеопазването и те казват, как няма да го направим? Сега нямаме пари, но сядаме, почваме да правим стъпка по стъпка как да вземем. И аз такъв гледам и сега то ти някой начин на фона на това, че 3 години сте викали, гледай се работа, няма да го правим това нещо. И да. Накрая някой ти казва, няма какво да ме убеждавате, правим го. И аз така гледам. Кой ти го казва това? Замминистъра на здравеопазването, заедно с главния секретар на министерството, по стечение на обстоятелствата, тя среща трябваше да е много по-голяма, министърката имаха
министър Сербезова имаше спешен ангажимент, но с нея поддържаме постоянна връзка и си пишем и коментираме темата и се чуваме. Да. И тя също така каза, няма проблем, говорите техническите неща, все едно съм там. Как ги виждаш нещата? Дали е празно обещание или имаш надежда? Не знам. Не знам, но имам надежда. Страхуваш се да си... Да ти кажа, имам надежда, страхуваш, защото... Страхуваш се да вярваш, сигурно, виж, чак. Виж, години... всеки ми го казва това, нали... Ама то сега, то едно е. Обещаното не е като даденото. Нали, ние си имаме така. Но ти няма човек как... на нашата възраст вече трябва да е изпитал достатъчно разочарование, да. Че да се притеснява да повярва, да се страхува чак да повярва. Не, аз имам доверие. Оптимист и давам кредит, давам кредит на доверие, ага. Защото първо аз съм достатъчно ангажен. Аз им казах и на екипа, всичко, което зависи от мен, във всеки един аспект, защото виж, то е политическо решението. То не е въпрос, има, няма пари. Пари ще се намерят. И аз им казах, аз съм на разположение да водя разговори с всяка една парламентарна група. Аз с всички имам личен контакт. Да не говорим, че има готов такъв народ. Всички да работиш. Да, има такъв не е народ, проблем. Има такъв народ. Слави Трифонов е поел ангажимент, че те това нещо ще гласуват за и ще го подкрепят. Продължаваме промяната, както виждаш, министър Сербезова вече влезна и в ръководството. Предполагам, че имам и там хора, с които говоря, няма как да не го подкрепят. Демократична България имат немалко хора, които се занимават активно и с детската болница и така нататък. Какъв по-хубав пиар в момента тия хора им трябва дори и така да го погледнем най... Аз смятам, че и в ГЕРБ има достатъчно разумни хора, в ДПС, за БСП също мисля, че има хора, които... Абе, то няма... Трябва ти представи да си нормален като... да... Ти представи си, то само да влезе в парламента, аз не мога да си представя, че гласува някой против. Аз не мога да си представя, ако някой излезе и каже, няма да дадем тук 4 милиона да намерим или 5 милиона да намерим за такова нещо. Нали, няма. Но въпросът е сега в детайлите и ти ме пита дали съм оптимист. Оптимист съм, но всичко пак казвам. Всяко доверие, ти няма как да не даш кредит на доверие. Въпросът е дали от срещата страна ще го оправдае. Надявам се, че на база на този разговор и на тази изключително продуктивна среща, тотален контрапункт на това, което се е случило в последните 3 години по темата, съм оптимист, че има желание да започне някаква работа и това нещо да се случи и да се намери. Предположение, че държавата е готова да даде към 100 милиона за медицински хеликоптери, което също е много важно. Се чудя къде да го вкарам. Да. Всъщност, доколко имаме някаква необходимост на база на... Ако трябва да сравняваме сумите. Значи има и предвид, имаме необходимост от всичко, що е свързано с здраве. Значи една държава, всичко която... Има сметка. Една държава, не всичко е пари, приятели, нали, имаш една така песен. Всичко, което е свързано с образование, здравеопазване и отбрана, не трябва да има, как да ти кажа, не трябва да се вторачваме в цената. Защото ако ние нямаме качествено образование, качествено здравеопазване и качествена отбрана, особено пък на в днешните събития, в контекста на днешните събития, значи ние нямаме държава. Бих конфронтирал отбраната, но... Не, много е важна отбраната във всеки един аспект. Ти не можеш да си независима и свободна държава, ако ти самостоятелно нямаш, как ти кажа, елементарна отбрана. А ние сме се докарали до там да нямаме и това, но да речем, че това за мен... Отбраната, приеми го и вътрешна сигурност. Да сложим някакъв по-общ знаменател, да не е само армията, но вътрешна сигурност. Тук да си служби... говорим един час за 4 милиона и ти да водиш битки 3 години за 4-5 милиона, да пръскаме няколко милиарда. Милиарди. Мислиш колко милиарда бяха самолети? Да, не съм сигурен. Знам колко съм, а не съм сигурен, че говорим за идеалистични цели, като минимални отбрани и какво точно мога да правим с тях. Но не бих влизал в момента в този разговор. Не, бе, може да се върнем да на експертите, с които ти се борил последните 3 години. Какъв е според теб проблема при тях? Че се назначават икономисти на място, където се говори за медицина и ти не можеш да му обясниш каква е разликата между нормална и детска линейка или... Ето, давам ти пример. Аз... Къде според теб са корени? Като изключваме личността, да не изпадаме, да кажем, че са перфектни не, специалисти много важна, в техните не, си. Не, тя е много важна личността в тези неща. Значи няма... Ами то само добро намерение министър, не става. Като ме слушаш мене там, колкото и добро намерение да имам, всеки няма стане работата. Всеки един министър е политическо лице. Тоест ти за да си министър е по-важно да си добър политик, отколкото добър експерт, ще ти обясня защо. Не. Защото министъра, веднага ти обяснявам защо, защото да. Министъра води политиката на министерството. Експертите са заместник министър,
началници на дирекция и така нататък. Ако министъра няма политическа воля да свърши каквото и да е, той най-добрият експерт да е, резултата ще бъде нулев. В случая то това се случи с последните, предишните два министри. Кирил Ананиев, колкото и добър бюджетар да е, той беше катастрофален министър на здравеопазването. Аз съм давал... Защото да беше слаб политик? Защото какво се е кардинално беше слаб и не разбираше какво прави. Той е влезна с идеята, го направиха министър на здравеопазването, че ще подобри финансовото състояние на здравеопазването. Нито оправи болниците да не бъдат пред фалит, нито оправи каквото и да било. Няколко аз съм давал във времето примери, докато водихме тая битка и докато той беше министър, за това как в една новинарска емисия имаше три новини, посветени на това как дарители събират пари за ремонт на инфекционната болница, мисля, че беше в Пловдив, дарители събират пари за трансплантация на дете в чужбина, дарители събират пари за ремонт на някаква друга болница. Да, да. Разбираш ли, е смисъл, колкото и добър финансист да си, действията ти в министерството, действията му в министерството доказаха, че за нищо не става. В смисъл, той това, за което ти не направи, а ние очаквахме от него той да разбере философията на детските линейки. Само ще дам в писмото, което получих тогава, аз получих два отговора от Министерството на финансите и от Министерството на здравеопазването. Министерството на финансите казаха... Ти към двете министерства беше писал, предполагам. Аз писах към премиера. Разбира се, той везде същия нямаше време да отговори, нали, като... Аз представям, че разпращаш на всеки, що има желание да слуша. Не, пращаме го по целесообразност. Тогава беше директно към конкретния, да, към премиера. Да, защото, добре, пак казвам, това е въпрос на национална сигурност. Ако премиерът ти и ако министърът ти ресорния не са ангажирани с тази тема, тя първо няма да стане. Второ, това е толкова голямо и важно, че най-важните хора в държавата трябва да са ангажирани с тази тема. Няма как по нещо толкова значимо ти да си безразличен и да управляваш държавата. Тогава Министерството на финансите да ти разказвам, ми отговори първия път. Ние сме готови да осигурим средствата, стига Министерството на здравеопазване да каже, че има нужда от това. Префърлена топка. И аз така казвам, бре, нали? И Министерството на здравеопазването отговаря, ние сме поръчали ни 400 стандартни линейки за цяла България, те ще вършат същата работа. И по програма, там еди коя си международна, ще ни осигурят еди колко си. Те всъщност линейките са по някаква програма и ковиози, ще има там, ще стане работа. След една година. Смениха Кирил Ананиев, т.е. върнаха 400 линейки, звучи много, да, получихме ли? Стандартни, мисля, че почти всичките, да. Но ти като ги пръснеш по една във всеки град, нали, представи си пак колко е. Колко да е не, са 400. Не, толкова много, ма се сещам, че беше новина като за София, по време на COVID-20-21. Увеличиха ги, но те пак ти казвам, че то е много малко. Ти като разпръснеш градовете, то има недостиг огромен. Не разбирам, да. А Костадин Ангелов беше още по-брутален. Той първо ни отговори лично на писмото. Той го беше преразпределил веднага към някакъв замминистър. Второ, аз тук дойде специално в Бургас, отидах, снимахме го и го питам. Така и така, така и така, какво мислите? Той е с една мазна усмивчица. Ви качвал ли са в линейка? Няма да, това няма нужда да се прави. Явно той не се е качвал. Въпреки, че беше директор на Александровска болница, хора, които... аз съм много негативно настроен към тях и ти много хора ми викат, ти защо така ги, нали, ги тролваш? Защото такива вредни хора за обществото трябва да бъдат тролвани постоянно, за да бъдат изхвърлени от политическия живот по възможно най-бързия начин и те да нямат достъп до никаква власт или да имат някаква възможност да изказват мнение като някаква инстанция. Или поне значи, да бъдат човек, критикувани, за да могат да се вършат работата по-отговорно, да кажем така. Аз не мисля, че биха могли да се вършат. Нали? На фона на това, което виждаш, че са правили. Значи, един директор на Александровска болница, вчера имаше материал и онзи ден по BTV, за Александровска болница е пред фалит. Да. В момента банката, която е главният инвеститор в която има заеми, отказва да даде нов заем на Александровска болница. И наистина има сериозна опасност най-голямата университетска болница да фалира. Та болница беше управлявана от въпросния господин, който по време на COVID, то вече има официални данни, е давал на тъща си да прави кетеринга за медицинския персонал на завишени цени.
кетеринга, който там хранят докторите. Те бяха фанали много скандални неща с отделно, прането, отделно, като почнеш да, до... Аз това, така, това го давам само като пример. Да, да. Отделно, ако се направи така по-подробно цената на консумативите преди да дойде той или като идва до края как расте, тук говорим за голяма болница. Да. С много големи възможности. Стана въпрос за някакъв ремонт на покрив там, добре, пак и така нататък. В кой момент се търси отговорност и, тези... и няма такъв стои момент пред закона? Има ли момент на, като почнеш от престъпна небрежност до отявлена на престъпност? Те правяха някаква проверка да и казват всичко е законно. Те правят проверка и казват всичко е законно. Каква вътрешна проверка? Някакви бяха излезнали там, ето вижте, той всичко му е законно. Почна да се правят вътрешни проверки, ама... той е едно аз да се гледам тук на кой раздавам книгите на Гизгинджиев. Не, Мишо, те ще направят и външна ще влезе и пак ще каже всичко е наред. То въпросът е естествено, че е законно. Ти пускаш обществена поръчка, за която никой не знае, и пускаш две фирми твои, които да. Едната да примерно 4 пъти завишена цена от стандартната, другата дава 3 пъти. И даваш на тази, дето дава 3 пъти и всичко е законно. То няма как да не е законно. Да, но на всички не е ясно то как се е случило. И крайният резултат е, че нищо не се е случило и нищо не се е променило. И тези хора, аз пак ти казвам, тези хора излизат в момента като ментори при положение, че те, специално професор Ангелов, при положение, че тия хора по този арогантен и безпрецедентен начин са застанали срещу една кауза, каквато е детските линейки, каквато е здравето на децата. Дали... Виждаш ли вариант, в който малко така в сферата на приказките влизаме, има хора с големи възможности в България. Изглеждаме доста поносимо за една така едра шепа хора, които да дадат 5 милиона лева и да ги купят. Прибягвали ли си до разговори да с... Мислили сме, да ти кажа честно, аз не сме го сподели. За теб това е битка, аз съм сигурен, че всичко ти е минало пресъкала. И когато абсолютно децата ще спечелят, теб не те интересува дали ще се молиш, на кого ще се молиш за тия. Мислех да направим следното. Имаше един период в пандемията, в който беше станало популярно и неопределени политици даряха много пари. Да. И си го мислех. И си казвам, не е важно дали парите са дадени от един или друг анатемосан политик, важното е да има детска линейка, защото да. Не е важно да има детска линейка. Да, аз да, това децата казвам, няма кампаниите, да питат, които сега им последваха след нашата кампания, аз ги приветствам на 100%, защото то не е важно кой го прави. Това не е твоята важното, кампания, да, аз за мен наистина, битката за децата. Това казвам, че детска линейка да. Сега е национална кауза. Тя не е моя, твой или на хората, които я правят. Тя е за децата на България. И се радвам за всеки един друг след това, който започна да го прави това нещо и дава и създават нали, да има такъв тип транспорт специализиран. Моето и твоето и те ще спечелят от това нещо. Да, съм си го мислил и си казвам без значение кой депутат ги е дал. Мислехме да го правим, но после си казваме то е същото, защо в началото преди 3 години не почнах да събирам капачки. Защото, ние почнахме с една дарителска кампания в Help Karma, между другото малка скоба отварям, която за съжаление, даже почна да събира средства към 2000 евро ли събра нещо. Тъкмо тръгна кампанията и то гръмна скандала с Help Karma и сега тия пари стоят блокирани и нищо не мога да блокирани да са средствата? То няма как да ги изкараш, ти докато не стигнеш целта, която си поставил като средства. Ти как да ми ги изплатят? Зависи как е формулирана или те не е така. Те са страшни. И там е друга огромна схема, която нали, беше разкрита за щастие. Да видиш там колко хора дариха средства и така, ученици тук от Бургас и от цял свят даряха пари за това нещо. Но мисълта ми е, аз казах, нашата смисъла на детски линейки сега и защо го инициирах е да убедим държавата, че това е важно за държавата. А не да караме хората, давайте. Дали е обикновен човек или е депутат, той е едно и също. Дарителството е много важно. Аз занимавам с една друга инициатива, тук свързана с едни пациенти, които пак там разчитаме на дарители, но в крайна сметка това е толкова голямо и значимо децата, че няма как да не е държавна политика. И аз тези 3 години продължавам да се боря държавата да си промени мисленето към децата.
Всъщност да се свърши работата, нищо повече. Да, защото да. Не става въпрос за нищо повече от основната необходимост. И пак ти казвам, то не става въпрос за толкова много пари. На фона на държавния бюджет 4 милиона са се едно, аз да ти дам 40 лева и тя ми ги върна. Или нещо да направим. Ти така, дай, ще по-малко ги предвид БВП-то. Да, аз на тази база трябва да е част от стотинката нещо. Да речем, че 40 лева. Така ли? Не е грандиозно. Примерно. 400 да е. Нали? Пак не кой знае какво на фона на голямата картина. Друг вариант ти, извиняй, не искам да слагам в никакви рамки и да те категоризирам. Ти си дясно ориентиран, може да се кажеш така политически. Виждаме ли вариант, в който частните болници вземат тази ниша? Вече и аз имам от работа допълнително здравно осигуряване. Хората могат да си го закупят, ако работодателя не им го дава, и да запълнят наистина тази ниша, защото всеки родител, ако един път се изправи пред това нещо, в следващия момент със сигурност се вземе тази услуга. Веднага ти обяснявам. Може ли частния бизнес? Това също сме го мислили. И това даже сме водили разговори. Трябва да сме щастливци, че има наистина частни болници в България, които са на изключително високо ниво и са изключително големи професионалисти. И съм водил разговор с директори на такива болници. Да закупят, да направят линейка, която да помага. Пак идва въпроса, който малко по-рано ти казах, че когато линейката е собственост на дадена болница, т.е. тя може да обслужва само пациентите на тази болница. Ами да отворят някакви пътеки, да може да се финансира през моето здравно осигуряване. То става пак сложно. Представи си едно детенце на семейство в така недобро материално състояние. Да, добре, така да разбирам. Ти го обясним, по-скромни хора, по-същия начин, по който те могат да отидат в спешното отделение. А тая линейка трябва да отиде в частната болница, която те не могат да си позволят. Нали, колкото и, как да ти кажа, грубо да звучи, е факт. И те хора няма да се обаят на тая детска линейка, защото тя няма да отиде. Нали, те не могат да си позволят частни здравни грижи. Мислили сме готова, говорили сме, има хора, които са готови за една болница да отдели примерно 200 000 лева за линейка, не е нещо грандиозно, особено от гледна точка на мисията им и на изпълнението на тази цел, но пак ти казвам, това ще усъкати идеята, защото тази линейка ще може да обслужва само единствено пациентите на дадена болница, всички други ще трябва да си плащат и линейката, което пак не става и затова в тия години да още от началото са пътеки в самите здравни каси. Може в частна болница и ако съм здравно сигурен да мога да ползвам техните услуги. Колкото по-сложно стане, толкова повече държавата не иска да го прави. Как да ти го обясня? Колкото по-сложно... То не е доискам, не искам. Ей, направо се едосвам. Ами като не, слушаме... ама ти си мислиш, че ние тук си говорим, нали, то толкова хубава идея има в България, че някой ти казва... Аз не мисля, че аз го измислям. Да. Говори го с теб, защото знам, че ти е минало през ума и това нещо е било изговорено, било е много... пробвано, било е... Аз за това ти казвам, аз даже виж, ти се сещаш за неща, които не сме ги правили, сме ги говорили и квото да ти дойде, аз съм сигурен, че ще ти кажа, че сме го направили. И затова сме стигнали финално и до... Ние отначало сме тръгнали така, но затова сме се убедили, че това е най-правилният път. Защото нека да се объединяваме... Ситуация, нека да няма нужда да преструктурираме цялата здравна система и така нататък. Но тя има нужда от преструктуриране. Съгласен съм, нека да се объединяваме и дарителските кампании, да се опитаме да се насочим към други неща и това наистина да си бъде държавна политика към децата. Защото децата са най-важният човешки капитал. Каквото и да си говорим, децата са най-важният човешки капитал. Да, всички хора са важни. И възрастните хора, виждаш пенсиите, как са здрави. Нали, нашите всички имаме баби и дядовци, които пенсията им не им стига нито за лекарствата, нито за да живеят някакъв нормален живот, ако не са децата им да ги гледат и да им помагат. Сигурен съм, че и те се интересуват от здравето на внучетата си. Със сигурност. Значи, да. И правнуците си. Така е. И затова ти казвам, специално за децата, една държава, която мисли за бъдещето си, пак се връщам на трите стълба образование, здравеопазване и отбрана, колкото и сега аз пак казвам, тя много в момента си личи колко е важно за да имаш държавност. Държавност, говорим, колко е важно. За съжаление, буксуваме.
Аз в последните 10-12 години, в които имах някакво активно участие в някакви политически процеси, видях доста хора, които минаха на постовете министри и на трите сфери. Ми липсва и в момента много липсва то политически модел, това лидерство и това визионерство, което то не става за една година, не става за един мандат. Но пък в крайна сметка, ако политическата класа и всички политически партии, без значение какви са леви, десни, популисти, непопулисти, не се обединят около някаква доктрина за развитието на България в следващите, примерно 2050, нали, за следващите 50-100 години, то някакси няма, как да ти кажа, трайните цели, които се поставят, да изкараме мандата, да освоим парите, ето сега всички говорят за парите от Европейския съюз, плана за възстановяване, колко милиарда на ден, колко милиона, колко такова. Mm-hmm. И какво от това? Ще ги издем, ще ги изпим тия пари, нищо няма да се случи, нито една фирма няма да се подпомогне, както се случи и в COVID-кризата. Редица дребни неща, аз и там воих една битка с министърката. Ще дойде следващата здравна криза, няма да сме подготвени. Ще дойде 48-ма, ще затворим тецовите, няма да сме подготвени, ще ни дойде, ох, изведнъж изненадани. Затова ти казвам, няма логика и политическа воля. Добре, ти познаваш, имаш много широк кръг познати. Видя ли хора, които дойдоха на подобни позиции, ръководни, които ги знаеш искрено, че имат най-добро желание и че са достатъчно добри специалисти, обаче факта е, че са сблъскали с един тежък апарат, който е или много труден и бавен за управление, нали, един като голям кораб, дето не става за 4 години, дори за един цял мандат. Или, имаш ли подобни хора, които видях, им се даде възможност, но е невъзможно? Мога имаше. Да ти кажа, че видях такива хора. Един конкретен пример си, ама аз винаги съзнанието ми той изкача. Сега публично няма да кажа кой е, но има един човек, с който аз винаги ми се връща в съзнанието, как сме си говорили, абе това защо не може да стане в... И то пак беше сферата на здравеопазването. Нещо елементарно беше свързано с електронното здравеопазване. Той ми каза, не може да стане, защото сега е това лоби така и това ще спре еди кое си. Примерно 4 години по-късно този човек беше замминистър и беше в основата на огромен екип на това министерство и не се случиха нещата, просто защото машината там е толкова голяма, която те смачква, mm-hmm. че и най-добрите намерения да имаш, е трудно да се случат нещата. Но, прави една много голяма вметка. Да. Тая машина, тя затова е там, за да смачка всяка една добра идея извън стереотипа и извън предварително начертаното. И много често хората, които са наистина стойностни, морални, принципни, честни, те си казват, аз няма да оцелея в тая месомелачка, в тая машина и затова се отказвам. Аз по-хубаво да си гледам моя си бизнес, моята си работа и се чувствам добре. И то е така. Те се чувстват прекрасно и всичко. Но, за да сложим прът в колелото на този порочен модел, който се развива държавата, повече хора трябва да се активират да участват в политическия живот. Преди няколко години беше модерно политизирай се, нали, като термин от една определена партия, която показа, че, нали, абсолютно прах в очите, но все пак то е, наистина е вярно. И имам чувство, че ще дойде момента, в който прекалено много са свободомислещите хора, които ще участват в тая картинка и ще успеят по някакъв начин да правят промените. Да, ти може да не можеш да направиш някаква кардинална, грандиозна промяна, но ти можеш да направиш 100 малки промени, които да доведат до това живота на хиляди хора да стане по-добър. Или си част от една голяма организация, която да работи за подобряването. Ми тя организацията са хората. Никога аз пак един казвам, човек не се очаква да промени едно нещо. Нали? Това сме екипи, това сме парламентарна република. Връщаме се на начина на мислене. Значи и на това, което си говорихме по-рано. Когато мисленето ни като общество се промени, защо правим нещата и стигаме там, че правим всяко едно действие, което правим е свързано с това да сме полезни и нужни, mm-hmm. тогава ще стигнем до там и
нали, и в политиката да имаме такива хора и ще се променят нещата. Аз вярвам, че ще се променят нещата, макар в момента положението да е катастрофално на всеки един пласт, на всеки един етап, във всяка една партия. Аз това, което виждам в момента, е просто трагикомично, да ни кажа, трагично. Ами, надявам се да не си прав. Аз предния ми въпрос контрастира с това начин. Надявам се, че има личности, които да не са част от това правило, защото много често генерализираме. Не то обвинявам в което, да. Но изпадаме в един цинизъм, с който хората се отказват от вота си. Не, той е много и като важен. Видим едни 40% избирателна активност, не са всички еднакви. Мишо, това, което ти казваш, че има хора там с добро желание. Така е. Трябва да са повече. На следващия вод, ако виж, политиците и политическите партии също се влияят от това, каква е нашата реакция. Ако никой нищо не казва и всички се държим, все едно нищо не е станало и все едно няма слон в стаята, да, те продължават да си правят същите работи. Ние досега ти го разказвах за два министри, които бяха тотални, да ни кажа простация, ама циници. Да. Те хора са в парламента в момента и те нямат намерение. Аз съм дал пример за Костадин Ангелов. Най-харесвания и желан за водач на листи, да, в политическата партия, в която е. Как може този човек да е? Той му е катастрофален рейтинга по одобрение и неодобрение. Редица такива неща, за които си разказахме като примери. И ако няма обществено нагласа и обществено мнение, ми те ще си продължат да си усваят водач. Да, да. Разбираш? Трябва да има мнение. Когато, трябва да се интересуваме, защото загуби... не ми е болно 40% избирателна активност. Ама аз ти кажа, когато листата загуби 10 000 гласа или 20 000 гласа заради един единствен човек, защото то се вижда заради кой губи листата, ами те ще си кажат, абе, много не е важен, ама дай ще го усвоим някъде експерт. Има такива, само мога да ти дам пример, политици, които им бяха много важни, в момента са такива неофициални експерти, хората ги скриха ги от обществото, поддържат си ги, защото то няма как. Или другата крайност, които поимаха отговорност, отстъпваха и след това пак се качваха поради някаква причина на ръководните позиции. Точно, аз ти другата казвам, крайност, трябва да се говори, трябва да се говорят нещата както са и трябва да се говори истината, защото политиката стана наистина много цинична. Ти казваш да не ставаме цинични. Ма политиката стана много цинична. Тя в момента от последните няколко години е толкова цинична, че всичко е свързано само единствено с интерес. И аз много всичко, което правих в последните години, беше обосновано на принципа, че не може да има действие, което ти да излезеш и аз да не мога да погледна в очите и ние да трябва да гледаме. Да пита някой ти сега това, що го направите, ти трябва да гледаш те в очите и да не може да. Защо? Аз мисля, че няма чак толкова много самосъзнание, толкова много. Няма. Гледат си нагоре и си. Даже бая вече, изпъчено се стои. Изпъчено много, даже много вече, хора. Даже вече почна и заради липсата на контрол, заради липсата на граждански контрол и натиск, започна вече толкова на чисто битово ниво да се правят такива щети, че е страшно. Аз... Виждаш ли скоро да има пак възможност да изразяваме гражданския си вод? И натам отиваме. Като гледам какво се случва, лошото е, че и да има малко... До какво ще доведе това? Няма... Да, това е следващ въпрос. За мен в момента има голям недостиг и на лява, и на дясна алтернатива. И то сериозно ти говоря. Mm-hmm. Настоящите политически играчи определено са тотално нехаресвани. Без значение сега социологията какво показва, тази социология на тия 20% избирателна активност, които си говорихме. И това съм категоричен. Това, че ама едната партия е първа на 22%, другата е на 18%, третата е на 10%. Това е на база ниска избирателна активност, защото хората не припознават нито една от тия, които в момента присъства. Мнозинството от българския народ. Да, мнозинството. И то ще стане по-зле. И дали, няма ли в ще стане момент... по-зле, ще ти казвам, защото аз това, което ти казах. Много често си говорим защо в... Даваме пример за Съединените щати, защо там, да речем, е успешен двуполюсния, горе-долу триполюсен модел, но основно двуполюсен. Защото там, когато политикът ти, който... Значи той може да е наследствен. Той, докато умре, може да си е депутат там, така наречен е, като по нашата система, депутат от този район. Mm-hmm.
Обаче, ако той се издани, идва следващия и то партията му го сменя. Не е някой, нали, да чака друга партия да поеме властта, че тя да даде друг. Не, не, твоята партия се сменя, защото ти вече си се провалил, си предал доверието на избирателите на тая партия и партията няма да те траи, без значение какъв си. Тук не е така. Ма ти може да си съсипал партията, ма ти може да си, но ма, платиш ли си или ако си близък на председателя на тази партия, ти ще си там до гроб. Даже ще махнат всички кадърни, читави, да, нормални хора, само и само да стоят тия, които ще дигнат ръчичка в правилния момент и няма да задават въпроси. Което убива, ми, пак казвам, политическата система. Те заради това Тръмп ги оттрепа. Моля? Заради това Тръмп ги оттрепа, и коя беше? На 16-та. Първите избори, да. Ми, 16-та факт, и... защото до някъде хората им писна. И лошо е обаче... Дойде външен човек и те направо го препознаха, не, като стига с този апарат на някакви издигани хора, които не представляват никого. Разберем правилно. Ти мислиш ли като успешна система двуполюсния модел? Зависи какви са партиите. Не знам в България дали би била успешна. Пак казвам... Ние тук сме другата крайност. Някакви листи такива... Ами, значи гледах скоро, ми се налага там по едни други въпроси, гледах списъка на партиите в България. Тя, кои ще, какви партии цветничко, има? Доста цветничко. Какви партии има и това всичкото нещо, аз не мога да си представя, нали, не всяко хубаво начинание, всяка хубава идея, нали, нещо, което като свобода, като право да се изразяваме и да, ние всяко нещо сме готови да го вземем, да го опоручим, за да може утре да има хора, които са злонамерени да кажат, ето виждате ли колко е зле да има много партии? Дайте да има пак една основна и една казионна там, както преди 89-та година, да кажем, имало, нали, БКП и БЗНС там. Едно БЗНС казионно, което да ни кажат, да ни ги обвинят, че е на партийна система. Не, че са авторитарен режим, няма никакъв спор в това нещо. А не, те, ако ги питаш, е демократично, ето е, на изборите отиваме БКП и БЗНС. БЗНС взима 1%, ама има, нали, не да сме забравили. Аз точно същото нещо виждаме пред двуполюсния модел в щатите. Смисъл, едните ни били за война, пък другите били за война и абсолютно мнозинство увеличават повече, нали, бюджета за отбрана, го увеличават двойно на това, което е поискано фактически. Ами, да ти кажа, и си честно... казваш, а чакай бе, кой беше тук против войната, нещо не мога да сетя. Що ти е против войната, се почват войни? Много странно. И се объркваш, какъв двуполюсен модел направо. Ами да ти кажа честно, в момента... Заради това харесвам цветното, обаче... Кой беше Русофили за България? Ами така е, ама само ще дам един пример. Тоест два примера ще дам. Първото за бюджета за войната. Аз в момента си мисля, че за съжаление, ние трябва да направим всички усилия, които са необходими да се прекратят военните действия в Украина. Всички усилия на редица нива. Виждаш ли някой да работи нива? По тая? Не. Няма. Защото политическата криза... Защото някой път това на политическо... като на първо място, като най-приоритетна задача, прекратяване, диалог, как се казва, нали, да има среща на най-високо ниво, където дискутират как подявалите да се спре това безумие. Това се убива в зародиш от всички страни. Веднага ти казвам, това, което си говорим в България, дори за липсата на политическа... гласове, които искат ескалация на ситуацията. Да, това, което си говорим за липса на политическо лидерство в България, то е умален вариант на световната политика. Ти виждаш какво е състоянието, аз следя много, нали, така изкъсно, виждаш какво е състоянието на ниво Европейски съюз. Значи най-голямото разкритие, което направи войната на Русия с Украина, е абсолютната липса на каквато и да е така основа за твърдение, че европейската общност е единна, че Европейския съюз е силен и че има лидери, които могат да водят някаква добра политика. Това падна като заблуда и като, нали, за който е имал. Той е някакъв лозунг такъв, който те са от тия вредните, дето всички ги повтаряме като едни мантри, смисъл, никой не вярва от тях и това е витрината, някаква... Витрината, за която ти казах, бе, имаме всичко, стана една витрина, да, зад която няма нищо. Да. И в тази битка между, да речем, Съединените щати и Русия, ние, люлката на цивилизацията, така на демокрацията и стария континент и така нататък, се оказа, че бе, никъде го няма. Никакъв го няма. Няма
адекватна позиция. Днес сутринта прочетах, че Германия и Италия са дали разрешение да се плаща газа в рубли. Ако това се окаже вярно... Къде го прочете, защото го чета от един месец насам и... В интернет... Дори най-големите. Аз цитирам Reuters, гледам Reuters. Ами мисля, че в Reuters даже днес го казаха. Ако това се окаже вярно, това ще е поредното доказателство за краха на европейската идея. А пък е срамно. А пък наистина е много срамно. Защото се цитираха едни четири държави, обаче никой не казва кои са тези четири държави и спекулации са. Като общност, защото европейската общност е за разлика в момента и то се насажда едно много силно антиевропейско настроение в България. Аз смятам, че европейската общност е едно прекрасно място. Аз работих 10 години с младежи от цяла Европа. Работихме прекрасно. Значи ти казвам, това са млади хора, млади лидери. Един от тях стана канцлер на Австрия, беше най-младия премиер в света, мисля, че. Oh, wow. Страхотни млади хора, които променят и ще променят все повече страните си. И е богатство да има такова нещо. Но ако това нещо не се изпълва със съдържание, то води до една калпава политика, която или е на две скорости, т.е. богатите са си добре, пък бедните нали, стават по-бедни. Или няма никакъв резултат на на геополитическата световна сцена и пак е зле. Затова ти казвам, че винаги с Европа, е много сериозно. Без да довършвам така известната поговорка, винаги с Европа, нямаме друго място просто. Да, абсолютно. Не знам, трябва да... Но пък, какво означава Европа и какви са... И кое е най... Ами, виж, Европа е нашето си място. Това е нашия блок. Одея да се върнем пак на примера. Това е нашия блок. И ние живеем всичките сме на различни етажи. Mm-hmm. Въпросът е ти дали си на етажа. Нали, тия деца на етажа с хубавата гледка, те си доволни, защото се виждат морето на първа линия, се виждат морето. Тия деца по-долу, нали, колко си по-надолу, нали, почват да имат някакви проблеми и така нататък. Въпросът е, ние трябвахме да говорим за... Нали, задача номер едно, ти казах е да работим за спирането на военния конфликт възможно най-бързо и задача две е да стенем ясна сметка, че отговорността, която трябва да се търси от хората, които взимат решение на нашо си ниво, е много важна. В България ли означава? Ами не само в България, на ниво като общност Европейски съюз. Ага. И другото, което ти казах, става въпрос за бюджетите. Ами определено бюджета трябва да се увеличи. Доналд Тръмп преди няколко години, когато говореше, че държавите не си плащат сметката в НАТО и че трябва да се увеличат всички бюджетите, всички се смееха. Това е много известен клип. Говореше в ООН или говореше? Там на една среща и те се подсвихват нали, някакво европейски лидери. Германските представители се смееха. И сега изведнъж стана така, че трябва да се увеличите бюджета за отбрана, защото не можете да нямаш адекватна отбранителна система, не нападателна, отбранителна. Сега да се молим да си сменяме оръжията. Няколко дена преди да избухне войната, имаше среща на ниво пак Европейски съюз на младежите, където бях инициатор на една декларация точно в подкрепа на Украина преди да започне. Това е 3 дни преди да започне войната. Mm-hmm. И в тази декларация имаше точки, които ние предлагаме на ниво Европейски съюз да се вземат като решение. Основната точка, която аз държах да я включим и беше включена, е за зависимостта на държавите от Източния блок и специално България от руския оръжен военен комплекс. Значи, когато ти цялото ти оръжие и всички самолети и каквото и да било там е зависимо от Русия да се ремонтира, да се прави част и всичко, ако ние сме в такава ситуация, в която сме на две различни страни, което се е случвало в историята вече, ти къде ще си ги ремонтираш тези неща? Къде ще си предположението си член на НАТО, член на Европейския съюз? Нали, това ти гарантира да речем членството в НАТО някаква сигурност и в общата отбрана и така нататък. Ама, къде отиваш? Нали, това са много важни теми, които пак подчертавам дебело, липсата на политическо лидерство допусна тези теми сега да са едни горещи картофи, които никой не иска да се занимава с тях и дай да ги заметем под килима. Те да много се разбират там, когато се бият, свърши войната и да минем сухи от водата, нали, да излезем. Няма да стане, защото този проблем ще остане. И утре, ако друга държава
която и да било, реши нещо да прави такова, ние не сме подготвени. Ние нямаме какво да направим. И да, повдигна се. Наистина е важна в момента темата за увеличаване на военните бюджети, защото не защото ние трябва да се въоръжим до зъби, а защото бюджетите, които до сега са дадени, се оказа, че ние всъщност нямаме нищо. Като хората, говорим. Много важна, дълга тема е. Да, определено е дълга тема, от която не знам дали тема, още едно предаване би стигнало. Но е важно да си задаваме такива въпроси. За всяко едно нещо аз пак свръщам. Образование, здравеопазване, отбрана и сигурност, национална. Да си задаваме въпрос къде стоим и ако искаме да имаме държава, че без тези основополагащи неща, за да съществува една държава, къде отиваме? Може ли да кажеш най-така интересната мисъл на мъдрост, която остана от идеите за създаване на утрешния ден, които дадаха твоите гости? Нещо, което можеш да препоръчаш на младите хора, на нашите слушатели и зрители, да предадеш оптимизма и да запалиш борбата, за която обясняваш тук в нашия разговор. Това, което ти дава сили на теб да се бориш 3 години за детските линейки, този професионализъм, който се натрупал за да създадеш и докараш TEDx в Бургас. Нещо в тези линии. Разбрах какво имаш предвид. Ние го споменахме. Тая мисъл на Теодоси. Бъдете нужни хора. Във всеки един аспект мисля, че той каза, имаше много, наистина много, много интересни неща, които се казаха. Но мисля, че това като изказване негово беше, така мога да го кажа, като общо и обобщаващо за всички тези теми. Защото за да го има утре и за да създадем утрешния ден, ние трябва да сме наистина да правим такива неща, които да са необходими за утрешния ден. Тоест, представи си го, ако имаш една, в момента имаме една свободна нива, която не се обработва. Ако искаме утре тази нива да дава плодове и тези плодове да изхранват нашите деца, ние днес трябва да направим така, че да изореем, да подготвим, да засеем, да направим действия, които ще доведат до това утре да е по-добре. Във всеки един аспект, пак казвам, трябва да работим така, че да сме нужни, да не ни е срам, да гледаме с високо вдигната глава и да бъдем да бъдем добронамерени и да приемем, ако приемем всичко лично, ще е много трудно, ще бъде много нараняни, много предани. Това е сигурност, защото не може да очакваме, че хората са като нас. Нали? Да. Няма такъв филм. Всички да мислят както мислим ние. И ако аз съм добронамерен към теб, аз не мога да очаквам, нали, че ти си на 100%, нали, каквото си мисля аз за тебе, ти си мисля на 100% също за мен. Нали? Но ние трябва да... Аз вярвам, че трябва да бъдем добри хора и да мислим как да става по-добре. Това ще направи обществото някъде по-добро и ако имаме някакъв проблем, ние трябва да обвиняваме всички други, които създават, нали, има нещо, някой друг да не е виновен, а да търсим решение как да си направим така, че на нас да не е по-добре. Защото, да, живеем в държава, в която на много хора всичко им е наготово. Им се дава, дали, как ще става въпрос за политика, за обществени поръчки, държавни пари, пък това, пък онова. Да. Да, така е. Някои имат много по-лесен старт от други, някои бизнесите им ги захранват, звънят 2 телефона от определена институция, им захранват бизнеса и не се занимават те, както да речем, ние се опитваме да звъним човек по човек, майлати, да обясняваме, пък това, но не, звънят им, казват, фактура ви пратихме, трябва да, нали, да плати. Но това не трябва да те демотивира. Напротив, трябва да те мотивира и въпреки, че конкурентната среда много се изкривява така, наистина се изкривява и доста бизнеси, които са, как да ти кажа, честни, почтени хора, които от нулата са стартирали самостоятелно, биват изхвърлени от пазара, защото не могат да издържат на тоя натиск и на тази изкуствена конкуренция. Да, така е. Но въпреки това, ние трябва да продължаваме да мислим. Това трябва да ни е мотиватор, да измислим как да го направим. Сега, на следващия TEDx в Бургас, ще дойде едно момиче, което
е направил така, че в цял свят да говорят за нея и за един проект, който е направила, тя е бургазлийка, и е направила, и тоя проект спасява човешки животи. Променя човешки животи. И това не се знае. Нали? И на нея са и казали, и тя е тръгнала така, е имала проблем с семейството си, нали? Тръгнала да търси, и оттам е дошла цялата идея. И това нещо сега в световен мащаб става нещо огромно, ценно и важно. И я канят от щатите през Лондон, никъде ли не, да го представя. 10 септември в Бургас. 10 септември това момиче ще дойде, ще я представим. Няма да кажа сега още коя е, ще я представим. Да, нека запазим изната да има тръпка. Но я водим, точно затова я водим в... я връщаме в Бургас, тя си от Бургас, я връщаме тук и я качваме на сцената на TEDx Бургас, да покажем какви хора има, които не им е стояла зад гърба държавата или този и онзи и те зато и са успели. Не, стояла е тук в главата, намерението, желанието да бъдат ценни, полезни за близките си. За, и на фундамента за... на много-много труд, вероятно, нещата са случили. Със сигурност. Не в момента е най-големите успеха. Това, което гледах, защото аз не я познавах личност, отскоро така се запознахме покрай цялото това нещо с TEDx. Сега в момента най-големите компании в света стоят за този проект. Най-големите компании, значи, пак ти казвам, можем и нямаме оправдание. Затова и темата е въпреки всичко. Да, да. Нямаме оправдание. Въпреки всичко ние може да направим всяко едно нещо, което сме си поставили като цел. Почнем ли да се оправдаваме, значи работата не е на добре. Във Варна сега другата седмица ни е Next Generation е темата. Пак там пък искаме да покажем, че следващото поколение, което идва, има какво да даде. Още по-добри, още по-мотивирани, още по-умни. Разбийте клишето на тия младите. Ами не само на младите. То, TED, това е богатството на TED, както ти казах. Основната дума, която всеки трябва да запомни за TED е diversity или разнообразие. В TED няма млади, няма стари, няма, там има си за всички. Аз съм дал пример и на мои служители в миналото, че и на 50 години те има какво да направят и да променят така, че на 70 те да не бъдат зле. О, да, ако, нямам търпение да се променям на 50 години, само значи всичко не, да е наред. Те не искаха и те не казаха, защото за аз да се променям? Фърлях инженерството, програмист станах, когато бях най-стария във фирмата, при първата фирма, с която почнах занимавам се това нещо. Подкаст също твърде късно беше. И защото вече всички са направили подкасти, и защото до сега не съм имал никаква публична, нулева публична присъственост. И така нататък, и така нататък. Нямам търпение да се променям и когато стана на 50, така че това е едно уникално послание. Сигурно е сложно, но трябва да се променяме, пак ти казвам, заради себе си, заради близките си най-вече. На тия хора, примерно на 50, тогава им обяснях, викам, вие... с работа, с която сега се занимавате, казвате, че ви е тежка. Ами, казвам, имате качество. Той казвам, какво ще се промени, ако аз първо сега запиша да уча, да си изкарам висше образование. Аз му казах, ами на 70 като станеш, ще работиш същата работа за същите пари, само че няма да работиш по 12 часа, ще работиш 7 часа, 8 часа, но пак на бюро, в офис. Mm-hmm. Викам, пак ще си така, само че ще си променил с едно леко усилие на 70, когато ще си утрепан, нали, няма да имаш тия сили, ще работиш по-малко и ще си спестяваш на месец или колко ще. Те гледат ме. Не ми е време, века. 70, не знам. Пожелавам да работят само хората, които искат да го правят. Повярвай, имал съм служители, които са на гонят 80 и работят, защото нямат друг избор. Няма друг избор. Греят са, дали болната си половинка, да, и на децата си помага. Значи смятай на 80 години да помагаш още на децата си. Нали, гониш ти 80. Да. Така че днеска трябва да си мислим как да се променим, за да сме по-добре утре. И това утре да не си мислим, че като станем на 50 и вече свършило и ние може да лягаме по гръб, или като станем на 60 и на 70. Да. Има хора, които наистина така се случва в живота, че ти трябва да си, ако да речем, нали, тук говорим за средностатистическия българин, нека се замислим, най-успешните хора в света, най-богатите хора в света, еми те
и на тия години продължават да работят и да се движат бизнеси и проекти и, и всичко. И сякаш са на тия години сякаш... Особен вид болест е това. Да, ами, да. Ами да, значи то нищо ново няма да измислим. Със сигурност всичко вече, топлата вода се е открили, нали? Но е важно да... Важно е да си поставяме цели, които да изпълняваме. Важно е да се опитваме да бъдем, да бъдем освен успешни и добри хора, пак това го подчертавам, защото прекалено много живеем в един свят, в който така други неща са ценни, обаче не всичко е Instagram, Facebook и TikTok и каквото се сетиш там, местата, които се изявяваме. Да, и да, моите... Това е само една платформа, това е една, да, един инструмент, една... не е само цел. Да, това е едно средство за изразяване да, на такива позитивни, нормални, добри неща, които не да се скараме там. Замислям се, Мишо, сега ако нагледат по-млади хора, ще кажат, тия пенсионери, какви неща говорят. Но съм сигурен, че голяма част от тях се замислят. За доброволци, сега сещам, днеска си говорихме с една учителка, как младите хора много често няма откъде да ги научат тия неща и това им повлияе на по-късен етап. Колкото по-млад си, по-активен, ходиш доброволец, как може TEDx? Ние имахме нашите доброволци, за които ти споменах, страхотни. Ами те имаше повечето от тях, бяха под 18, те бяха ученици, активни, млади хора. Ами те се докоснаха до нещо толкова голямо като ученици и то това е пътя от да търсиш какво да правиш, къде ходиш. И те не са доброволци само в TEDx, те са доброволци в много събития. И това е богатството, да търсиш и да се опитваш да се развиваш колкото се може по-млад, за да си по-успешен в бъдеще. Няма да стане даром, никой на нищо не дължи даром. Включително и държавата не ни дължи нищо, е така, защото сме много хубави и ние имаме голяма претенция за себе си. Не. Още една тема за още едни други два часа след темата за отбрана. Значи имаме поне три епизода с тебе. Много ти благодаря, че беше тук в Будилник. Всичко, което изказахме, беше много интересно. Надявам се, било интересно за нашите зрители. За мен беше интересно, както в началото казах, което е за в момента най-важно за мен. Еми, да. Надявам се, че и за зрители, че е било полезно. Доста теми засегнахме наистина. Пък колко още не засегнахме, ама наистина за друг, за друг подкаст ще ви оставим. И дано да сме били наистина полезни с неща до голяма степен и от кухнята и на организирането на такива неща, защото ти каза за TEDx, да се върнем на първата тема. Mm-hmm. Много хора са искали да го. Знаеш колко хора ми звънаха, аз много исках да го правя TEDx за Бургас, много така и какво си аз. Обаче винаги нещо искали са, имали са желание, обаче не са го правили. И в един момент... Идва някой, да. Който наистина ще целеустремен, ще го направи и ще го направи. И ако ти си оставиш мечтите и желанията за утрешния ден и си кажеш, мога и утре и в други ден, накрая ще дойде някой друг, който ще ги сбъдне вместо теб, но за себе си, а не за тебе. И затова не трябва да си пропиляваме времето и не трябва да го проспиваме, а трябва да действаме. Да, освен да мечтаете, хора, наистина действайте. Абсолютно. Твърде дълго време ми отне да искам да съм програмист, но да не правя нищо по въпрос. Твърде дълго време от нея да искам да правя подкаст, но да не го правя. Твърде дълго време от нея да спортувам определено нещо. Но действайте да. Повече, отколкото мечтайте, в което и двете няма нищо лошо. Само по себе си. И за финал пак, бъдете нужни хора. Дончо Златев, много ти благодаря, Дончо. И аз ти благодаря. Чао, хора. Благодаря, че бяхте с нас. И до скоро виждане. Subscribe.